телевизора. За софтбол. Не. Глупости. Airsoft. Soft paintball. Това между paintball и airsoft става софтбол. Това имам друг спорт е софтбол. Това е с... Какво е софтбол? Ами, че да покажа. Това е разновидност на бейсбол. Така ли? Да. А, да. Ако скажеш за него, може да си говорим. Може да си говорим за... Искате ли да си говорим само за софтбол? Мене му строя, аз бих послушал. Аз не знам нищо за него. Лучката ще ни говори за софтбол. Добре, значи няма да си говорим за софтбол, а ще си говорим за Airsoft. Стефан е на гости, той си има YouTube канал. Да. Има голямо желание този канал да се развие в правилната посока. На английски да, записваш. На английски превеждам всичко, което се случва на български. На английски обяснявам, нали, какво правя в... самите сценарии, нали, ги обяснявам на английски. А, вече когато, нали, се, има някакъв диалог между играчите, които съответно са на български, нали, там си го превежда, нали, казвам го на английски. И да, горе-долу... Ама ти го кажеш на английски след това? Да, вече това е при обработката при обработ... на клипа. След обработката. Да, при обработката на клипа. И... да, това, което правя, доста ме кефи. И надявам се, нали, с помощта на теб и на този стрим, това хоби да стигна до повече хора. Защото наистина, лично за мен, аз поне до сега не съм успял да намеря някъде такъв вид адреналин, нали, както от Airsoft. Това ти е... много ме кефи. Лятното хоби ми е Airsoft, зимното съм в планините, но... А зимата, в смисъл по планините, какво правиш? Ски или... Сноуборд. Сноуборд. Цъкам сноуборд. И да, но... ако трябва да ги сложи двете... нали, ако трябва да се разделя с едното, ще ми е много трудно. Наистина ще ми е... не знам кое ми харесва. Кое ти харесва повече. Добре. На този етап не мога да предсмотря. Дай сега да видим Airsoft точно какво, в какво се състои този спорт. Airsoft само по себе си е симулация на военни действия. CSGO. Най-прости думи, CSGO, да. Но наистина. Но наистина. Но не съвсем наистина. Да, хората не умират. Да. Все още, не, по-нататък не, може не, да се измисли. Да, нали, има такива места, където имаш да. Варианти, нали. Ако си, мога да отидеш доброволец, може да отидеш къде доброволец, ли не, по света. Да. Играе се с реплики на истински оръжия, те са играчки и се стрелят с малки топчета, 6 мм. Като идеята е, нали, това топче да лети някаква дистанция, нали, да бъде с точност, защото доколкото знам в пейнтбола, може да бъркам, доколкото знам в пейнтбола, самата боя вътре, нали, тежи и сменя... то си отива къде си иска. Сега, когато аз съм пробвал пейнтбол, нали, топчето лети 3 метра и след това почва да се отива където пожелава. А тук колко време върви в права ли? Ами тук вече зависи от самата реплика, тъй като... имаш, т.е. има снайпери, имаш пушки, пистолети. И да. Всяко естествено има различно. Да, съответно идеята е снайпера да бъде по-далеко боен. Да. Да речем, един хубав снайпер може да изкара 80-90 метра хубав изстрел. Но пък и там имаш голяма минимална дистанция, примерно 20-30-40 метра. Нали, под тази дистанция ти нямаш право да стреляш по хората. С снайпер? Да. Защо? А с пистолет? Пистолета, това му идеята, че той, идеята му е да бъде по-слаб. За да можем, нали, примерно, ако се хванем в някаква стая и сме на 2 метра един от друг, нали, да не се нараним с пистолет. Добре, чак сега, ако сте в стая и сте с някакво автоматично оръжие, примерно. Там вече започват да говори енергията, с която топчето излиза от, нали, от самата реплика. Така. Защото, нали, една и съща реплика може да бъде с минимална дистанция 20 метра. И също тази реплика може да бъде и без дистанция, в зависимост, нали, вътре всъщност какви части има и колко сериозно става. Аха, това зависи от оръжието. Това зависи, да. И не, това в началото се проверява. Не оръжие, играчка, това реплика. Добре. Да, защото... аз си го наричам оръжие. Добре. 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 Въпросът ми е, всеки казва какво му оръжието или това се проверява от как става това нещо? В принцип, когато се отиде на терен, и ти имаш собствена екипировка, да се замерва всяка реплика. Има такива хронографи, които казва, нали, това топче, като стрелнеш през хронографа и това топче казва. Нали, хронографа казва, това топче иза с тия метри в секунда и дава тези джаули енергия. И съответно
си е разграфено, българските правила са, ако е до 1-2 джала, нямаш дистанция. В смисъл, където, както го видиш, много стреляш. Да. Все пак, нали, да не е съвсем пък до тялото, или това няма проблем? Ами, като цяло, сега зависи, нали, хора без опит най-вероятно просто ще стрелят и каквото стане. Но има го, нали, той елемент на, ако аз примерно гледам натам и ти идваш зад мен, да. Имаш целият контрол върху мене, нали, да. В тази ситуация, от различни отбори сме, нали, съвсем спокойно можеш да ми кажеш улица. Аха, без да те стреляш. Няма, аз поне не го правя така. Има, нали, сега, има тоест, си... Тоест ти как, ти си го стреляш, човек? Не, точно това е, че... Че ти го потупваш. Да, това. Бих му казал, човек, убийци, да. Няма смисъл, но има, нали, терени, на които това нещо не се практикува много. Видиш ли, стреляш, защото това също малко или много е предпоставка за проблем понякога. Нали, да. Аз мога да се обърна, ама ти имаш ли топчета, да, на тази реплика всъщност стреляли и така нататък. Това е вече, нали, малко по-скоро до... Тълкование. Да. Затова си го застреляли ти в гърба. Да си знае. Да си знае, да си е мирно и спокойно на главата. Добре, как преценяваш 20 метра всъщност? Това идва с опита. Това вече идва с опита. Точно в началото има новобранци, които могат да прескочат, да, граница. Точно това е, че в началото по-скоро, нали, ако нямаш опит, лично моя съвет е, нали, не си взимай някаква много силна реплика. Аха. Реално тази сила в репликата наистина може да нарани някой и метрите, които ти дава като ефективна дистанция, не са много. Мисля, наистина, примерно, моята реплика е на под 1-2 джала. Съответно, аз мога да стрелям, където пожелая. Близко до. Да, имам ефективна дистанция около 40 метра. Нали, времето също зависи, нали, вятъра си казва... Ха, отклоня се. Да, и ако примерно с 1,7, което вече ти е горната граница на минималната дистанция на 10 метра, т.е. когато имаш между 1,2 и 1,7 джала... Джала е мерна единица за налягане. За енергия. За енергия. Да. Така. Нямаш, нали, минималната дистанция там е 10 метра. Нямаш право да ме стреляш под 10 метра, в същото време далекобойността на пушката не е много по-сериозна от 40 метра. Добре. Дава ти своя бонус, но не е нещо, нали, вау. Оказваме се на 7 метра. Да. И аз не мога да те застрелям, защото оръжието ми е с над 10 метра. Да. Поправим в тази ситуация. Тоест всеки има пистолет и второ оръжие. Ами това вече ти трябва да си го прецениш, нали, ако ще играеш с такава реплика, и нямаш, и нямаш желание да ползваш пистолет, нали, ми направи така играта, че от теб да ти е готия, защото ако застреляш някой, нали, с тази силна пушка от така ниска дистанция, нали, нали, няма да го прибиеш там, но със сигурност ще му стане кофти на човека. Синина ще има. Ми, да, ще му излезе. Зависи къде го удариш, защото, нали, сега примерно, нали, ако си тук си ушко има бронирани такива, да, с някакви такива жилетки, ако удариш жилетката, нищо няма да, да. Нищо няма да направиш, но ако удариш наголо по ръката сега, нали, ще си е... няма да е готин, няма да е готин. Къде ти да го оцелиш убийство? Точно така. Крак, пръст, палец на крака. Репликата дори да му удариш. Така ли? Да. И оръжието, ако оцелиш, да, убийство. Да, има понякога сценарии, които, нали, ако те оцелят в репликата, тази реплика вече не играе. А че ти унищожи, да, един бит, нали, повредил ти е самата пушка. Ага. И вече или на нож, или на пистолет, или каквото имаш. А на нож как се играе? Трябва да те докосна. С пръст? С нож. С нож. Да. С нож. Без да те ръга. Не, той е по принцип е гумен нож. Да. Идеята на Airsoft е... Но може да си вземеш истински. Може, но... Теоретично. Не го препоръчвам. Да, да, да. Да, да. Ти би трябва да проверя превъртено. Е, да, със сигурност. С тия неща си. Да. Това е екипировка. Къде играете основно? Ами те са няколко терена в София. Аз лично игра на Airsoft София Field най-често. Това, това е? Това се намира на бота в градското джумпо. Добре. Да, другият терен е бойно поле. Той също се намира в София. Това са двата терена, на които аз най-често ходя да играя. Да, има и други места. Нали, аз гледам като цяло да обикалям, където видя някакви готини мероприятия. Гледам да обикалям. Бил съм във Варна. Сега наскоро имаше много готини ивенти. Посока Калотина до Сливница, посока Хасково. А те се организират за кратък период от време, просто се наема земя, така ли? Ами, терените като цяло, частните терени в София, те са си там. И са си за София? Ами, хората си имат някакви, не знам дали е тяхно, дали са го взели под наем, но терена си е там. Да. И отиваш просто с ръце в джобове,
хората са ти подготвили екипировка, подготвили си сценарии, не просто да ти дадат една пушка и ти кажат, ходи и там стреляй. Нали? Идеята е наистина да те вкарат в някакъв филм, да ти дадат някаква мисия, ти с твоите съотборници да успееш, нали, да преодолееш, да преодолееш противника и да си направиш мисията. Да, това е готино. Готинко е. А какви мисии има горе-долу? Имаме... Те са супер много, в смисъл. Най-базовите са, примерно, бомбичка. Има бомба, едните трябва да отидат да заложат на някаква точка. А, дори трябва да спрят. Стига, съвсем класически сценарии. Аз съм играл много готини сценарии, нали? Примерно, където има две фракции, две големи отбора. И ние сме като внедрени. Ние сме трети отбор, няколко човека, в едната фракция и в другата фракция. Ние си знаем, че сме отбор, но никой друг не знае. И реално имаме някаква трета мисия, която нали, някакви цяло супер такива топ секретни агенти, дето само ние си правим някакви неща. И много е готино. Има огромно обилие, нали, от разнообразие към, това е много приятно. Към сценарий. Да. Аз ти правя да минем малко през въпросите, защото... Добре. Има някакъв проблем, обаче някой се скриха от коментарите. Да, еми може би по-старите се скрили. Също така не винаги се пукат, не знам за кое става. За пейнбол става въпрос. А, че не се пукат понякога на пейнбол. Трябва да пробвате с въздушни пушки да качите на хардкор. Да, въздушни пушки... Китро едра мишена. А при Airsoft-а трябва играчите да са коректни, защото няма маркиране при удар. Да. Да, самото маркиране става, нали, разчитаме на джентълменството на човека отсреща. Тоест, ако ти му оцелиш, нали, разчиташ, че аз ще си дигна ръката и ще кажа ударен. И магията става само единствено, когато всички влязат с идеята да си направим кефа и на другите, и на себе си. Да, да, да. Тогава става магията в Airsoft, иначе, нали, ако си решил да лъжеш, ми, окей. Но... Да, тъпа работа. Вярно ли е, че на Кито са му предложили да играе принцеса Лена на адаптацията на Star Wars с народния и кой се съгласил срещу... И той се съгласил срещу 20 лева. Абсурд! Абсурд! Със сигурност могат да ме купат за тази роля, но за 20 лева е абсурд. Дайте просто да го вземем Китодар да играе... А това е лъчката, който ти познаваш? Да. Камеров? Да играе с нас, за да види за какво и да речи. Някой път може да опитаме, не виждам кога обаче. Лъчка ни първо трябва да се съберем да видим Дота турнира, пък после това. Изобщо мамата си трак. Това малко като фоники с топлийки. Да. Яким. Яким, ти ли си, че не виждам? Да, и мой много добър приятел, с който играем Airsoft заедно. Буквално казват ни близнаците, защото много се приличаме и той в момента се базика. Яким, ти ли си, нали, че не те виждам? А защо Яким? Така се казва другия човек. Другия човек, така... който прилича на него, да, който сподели анонса днес, да се казва Яким, даже те и там го базикаха под поста. Така ли? Да, какво ще играете, го питаме, като той каза, че не е той на гости. Стига, бе, толкова прилик. Ами да. Имаше се, да. Доста си прилича. Да, мислех, че наистина имат нещо общо. А вие нямате абсолютно нищо. Аз поне не знам. Да, да, може би някой ваш родител може да знае. Аз поне не знам. Но вие не знаете. Добре, в това сравнение, при пейнболът не се говори за оръжия, а за маркери и цели да се ограничи. И цели да се ограничи при... Да прилича. Да прилича на истинско оръжие. Чак са в това. Маркери какво е? Маркер, предполагам, че... Може би оръжията е маркер. Репликата може би е маркер, да. Може не би. Съм запознат с пейнбол, не знам терминологията там. Но да, реално това в Airsoft, нали, това, което е всъщност самата играчка, се нарича реплика. Да. Да, и... Защото, нали, оръжие малко е... Абе, супер си е. Оръжие. Добре, почваме да му казвам оръжие. Ако стреляме от упор по Данчо, с Airsoft може ли да му изкараме окото? Данчо е това момче. Да, знаем. Да. Супер! Трябва да донесеш някой път реплика, да пробваме. Аз си го помислих, между другото, обаче не знам сега пред стрима дали... Защото то... За стрима е рискувано. Нетренирано око няма да види разликата, че така, това наистина е играчка. Толкова ли са близки? Ами, то това е идеята на Airsoft, нали, да те доближи максимално реално до истинската ситуация, нали, от всяка нагледна точка. Добре, имаш нож гумен, с който мога да заколиш някой. Граната. Имаш ли гранати? Аз имам граната, да. Гранатата какво прави? Звук.
Има няколко типа гранати. Едната е звукова граната. Така. И идеята е, като тази граната се хвърля в някакво помещение, в това помещение хората се маркират. Всички. Всички няма наши, няма ваши. Нали? Гранатата и в реалната ситуация, да, тя не казва тази граната, е хвърля, да, се отборник. Нали? Всички са долу. Има друга граната с топчета. Нали, там вече според зависи от терена, някои терени, нали, трябва да тари топче, на други терени се казва това е граната, пак са 5 метра, без значение дали удря топче или не. Има такива... Добре, ако е на открито, какво правим? 5 метра. 5 метра. 5 метра. И както казва един от организатора на Airsoft Sofia Field, ако се зачудиш дали са 5 метра, маркираш се, защото направи кефа на другия, смисъл. Разбрах. Направи кефа на другия. Така. А третия, четвъртия? Да, ми то това е смисъл, топчета и другите, които са, нали, звукови, но вече има различни видове звукови гранати. Имаш граната, която е вътре с един механизъм, отгоре се облича с един шел, който той си пука реално и фърляш, махаш пина, хвърляш граната и тя прямо след 3-5 секунди гърми. Моята граната е с халусни патрони в нея и реално, когато я хвърля, когато се опре в нещо, има един пин в самата граната, който подпира патрона. Ага. Бута барута и произвежда, и просто произвежда, пука. Нали, да, произвежда пукането. Нощ, оръжие, гранат. Друго, димки, имате ли? Димки понякога се използват, но в активния сезон, когато, нали, се очаква, че ще е хубаво времето, че ще е сухо времето, нали, може да стане проблем, нали, да запали нещо, затова не винаги са... Не винаги се използват димките, но е сега наскоро при няколко седмици ходихме във Враца да играме и там имаше димки, беше доста готино. Да, готино е с димки. Флашки няма, ако ще ме питаш. Флашки няма. Флашки няма, да. Да. И молотовки няма. Молотовки също няма, поне аз не съм чувал. Ако, нали, някой дойде на терена с молотовка, аз по-скоро, нали, ще... Да, да, да. Ще да си почина. Така, ето Стефи пък ще разказва за пейнтбола. Добре. Дайте да го пробваме с един CS. Ти CS играл ли си? Играл съм CS. 1.6 обаче. 1.6 и голо съм играл. Имам, нали, някакви там... Бе, поиграл съм си, бях Global Elite. Обаче, както и с Дотата, от години не съм е стартирал тази игра, но може после да пробвам. Ще се видим. Това може да отнеме пък много време. Да видите... С пейнтбол какво? Какви си ни ни стават? Така. Аз между тях си. Между това си си, между Сокол и Христо. Добре. Добре, Хиена, това пак си между тях. Хиените са... А Хиена какво е? Хиените са Airsoft отбор. Реално един бит. Така ли? Карят те в отбор. Аха, да, може, може, да може. Да, Стефи, заявявам по пейнтбола, че дори на сватбата ни играхме пейнтбол. Факт, наистина така беше. В част от програмата на сватбата беше пейнтбол. Той е Хиена, някой трябва само да му го каже. Добре. Така, Кито, как иска да ги мушка с ножката? Да, много ми е, ще ми е приятно. Да ръчкам с нож. С нож се тича най-бързо, точно така. Вярно е, вярно. Така, Airsoft София, Иван Тотев. Да, мой приятел, който той популяризира хобито по неговия си начин, той в принцип е фотограф и прави супер готини снимки, нали? Ти изобщо не разбираш, че те снимат и след някакво време, нали, когато той обработи снимките, като ми изпрати, аз съм такъв човек, мисъл, уникални снимки прави това, че бал ванка. Най-бързо се стича, като те гонят и ти си проф, Десислав. Ой, Скарида, каква е Скарида, не знам. Добре. Скарида е прякора на ванката, за която тук що спомням. Ето, този спорт звучи много яко. Яша? Не знае. Обръщени. Предполагам, да. Всички заинтересовани могат да заповядат във Facebook групата на Airsoft София. Хо да пробваме, че звучи забавно. Така, разкажи как се прекара на Razer. Ми прекарал, не знам дали съм се прекарал на Razer, а Razer беше едно много голямо събитие, бяхме над 500 човека и ивентът продължи от петък вечерта до неделя. Това преди около 3 години? Преди
около 3 седмици. Три. Горе, долу там, три, да. Беше много яко, защото имаше хора от Сърбия, от Румъния, от Гърция, нали, от няколко държави дойдоха още хора. Беше супер готино. Може би говори, нали, за това как съм се прекарал, защото ми се случи, че отидох в много такава вражеска територия и ме маркираха. Така. И аз и тръгвам. Обаче, нали, това не е някакво място, където нали, ходиш 5 минутки и си се прибрал в базата. Това е огромно летище, което са километри ходене. И така, като ми се случи няколко пъти, може би имам ходене около, не знам, 20 плюс километра. Чак сега, ти като те убият, се връщаш на позиция 1 и пак влияш в играта ли? Точно така, смисъл, ако тук ти е базата, излизаш... Deathmatch. Deathmatch си му казвам, защото то, там се гони реализма. Там като умреш, по принцип, не е много яко. Нали? Идеята е да... Наистина гониш там реализъм, не да, да просто да влезеш и там да се стараш с хората. Имаме си главно командване, което ти дава, нали, ние сме цялата фракция разделена на групи и на мини групи. Всяка група си има, нали, командир, тоя командир му се спуска информация отгоре, той си праща групата някъде си. Стига. Много готина организация. Оф, чакай, аз сега прочетох Razer, аз говорих до сега за Viper. Нищо. Нищо, да. Viper, Razer. Да, Razer беше друг голям такъв ивент. Там беше наистина... Viper 6 ли? Viper 6. Тото ти беше Дъртилов, той каза да разкажеш за него Viper 6. Да, точно, нали, сега за него почнах. Нека да довършим, да, тогава Viper 6. Да, Viper 6. И след това ще видим за Razer. За Razer ще бъде кратко. Да, Viper като цяло с главното командване. Главното командване разпределя групите, защото, нали, ние сме прости войници. Дават ни се заповеди, отиваме и изпълняваме. Не питаш въпроси и така нататък. Имахме втората вечер. Нали, първата вечер започва играта към 8 вечерта или 10 вечерта, нещо такова. И аз към 2 се прибирам. Правихме там някакви, правихме мисии, прибирам се, защото вече нищо не виждам. Оправих си репликата, нали, да напълня стопчета, едно друго да съм готов, ако, нали, за следващия ден. Направих си храна, поговорихме си, защото това, нали, ти е готино, ти си говориш там с хората. И към 5 часа си лягам. И в момента, в който съм легнал, веднага, пфф, тежък съм. 30 минути по-късно, само се чува контакт, аз си отварям очите и почват да въртят някакви мотори, нали, на реплики. Почват да се стрелят в палатките, където сте. Да. В този момент аз съзнам, че са ни нападнали. През нощта в 5. 5 сутринта се случва, 5 и половина, добре, примерно, да. Са ни нападнали. Оттам, нали, ти влизаш супер много във, да, филма, защото тежък са ни. Излизаш, просто взимаш най-близкото нещо, което имаш, да стреляш и тръгваш. Успяхме да ги избутаме тогава другите момчета и момичета. И през деня правим някакви мисии, беше доста готино, и вечерта главното командване казва абсолютно всички, цялата фракция, която сме 300 човека, атакува тяхното мъртвило, нали, техните палатки. Да. Беше страшна пуканица там, наистина. Уникално беше, дали? Е, стига, бе. Да. Изклахте ли? Не, не, ние си им влезнахме... С стрелба. Да, с стрелба, нали, с крясъци, нали, както си трябва. Да, да, да. Приключи там пуканицата, прибрахме се в мъртвилото и втората вечер... Добре, чак сега. При такава ситуация, очите не са защитени. Да, това беше... Много хубав въпрос. Очите, в смисъл Airsoft, когато играеш Airsoft или държиш Airsoft реплика в тебе, е напълно, абсолютно задължително ти и тези около тебе да имат очила. Предпазни, да, очила, които, нали, са си стандартите за Airsoft-а. При такъв набег към лагера, какво правите, за да не го оцелиш в очите? Не, не, абсолютно. Всеки са ти спиш с очила. А, стига, бе! Аз съм си в палатката с очила, защото съм напълно ясно, че някой да може да влезе, просто да ми влезе в палатката и да ми пусне топче. И аз съм... Всички сме напълно ясно, стига, с това нещо. Тази... Очилата не се сваля. Как? От началото до края ти не сваляш очила. Реално ивента, цялото мероприятие приключи, аз изхвалих очилата, когато вече си бях в колата. Стига, нали, но това вече си е лично мое предпочитание да просто... Окото не расте. Не расте, така е. Едно заблудено топче е напълно достатъчно. Стига, бе. А за Razer? Razer-а...
доста готина идея, нали, има това мероприятие. Там то се играе на над 50 квадратни километра е площа. Огромно нещо. Огромно нещо. 30 или 50, не знам, бе. Много сериозни планини. Моят експириенс, моят опит от цялото това нещо беше да хода по едни поляни, не видях никой, не чух нищо. А може това да се случи така? Еми то реално това е реализма, нали? То като отидеш на война, те не винаги стреляш, нали? Случва се, с дни ходиш в някаква посока, нали, да отидеш до някаква позиция. И да, беше ми една така приятна разходка с екипировката и се прибрах. Но говорих с приятели за резина. Макер е реплика в пейнтбол. Аха. Там така им викат репликите, маркери. Ясно. А тук маркер какво означаваше? Или няма реплика просто. Това е маркера в доколкото разбрах, маркера е репликата. Да. Което ти му викаш оръжие. Да. Аз му викам реплика. И ви, значи да. В софт е реплика. В пейнтбол е маркер. В пейнтбол маркер, аз за мен си е оръжие от всякъде. Да. Може да го изправим върху дълбиш. Айде, давай да се видим. Viper 6 разказва. Да. Трябва да хванем Кикидодар и да го включим в някоя мисия да играе заложник. Имате заложни такива мисии с заложници? Разбира се, заложници. Да, има мисия с заложници. В повече случаи заложник е заложник за едната фракция, за другата фракция е някакъв много ценен, нали, човек. Да, да, да. И те, другата трябва да усвободи заложник. И другата фракция заложник. Отива, нали? И не трябва да убие заложник. Със сигурно заложника е най-цвалното нещо, нали, за другата фракция. Трябва да. А една, първата фракция може да го убие. И ако това види, вече зависимост от сценария, нали, ако видиш много зора, нали. По-добре. Аз би го застрелял, нали, да знам. Ако ще ме маркират, аз ще си заложник. Ако ще падаме, дайте да се убием и заложника и да си ние да всичко приключу. Да ни е наред. За Razer каза. Така, като Бен Борис в момента се чувствам малцинство в чата. Това е. Не гърми винаги, кое не гърми винаги. За пейнтбол не е радно. Така. Red Driver 4-6 Army прави рейд. Петър Дъртилов е това. А така? Който така, той се пише така в Twitch. Така, супер, супер. Защото стримва, да. Благодарим за което. Радиокомуникация. Това е преди 9 минути нещо. Благодаря ти, Сокол. Да, радиокомуникацията също е доста ключово нещо в Airsoft-а. Идеята е, нали, ние постоянно да имаме връзка със себе си и да можем, нали, да се ориентираме супер лесно къде какво се случва по терена. Защото, нали, ти си тука, аз съм тука, аз имам нужда от тебе или ти имаш нужда от мен. Нали? Да. Трябва да се разберем по някакъв начин, да крещиме през терена, нали, не е най-добрата опция. И всеки си има радиостанции? Да, то е пожелателно. Аз лично имам радиостанция, не винаги я ползвам, ако трябва да съм искрен. Може да си имаш и хедсет. Да, да. Аз имах и още ги имам, но много рядко ги ползвам такива активни антифони, които увеличават слабите звуци, а намалят силните звуци. И реално те имат също радиокомуникация в тях, нали, с, нали, връзвам радиостанцията към тях и си ги използвам за слушалки. Нали, не ми говорят през радиостанцията, го чувам директно в слушалки. Да, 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 е така много готино. Готино, кое е. Като мина самолет или тир покрай терена и за. Така ли? Почва дава заето ми, да, доста шумно ми става. Така. Милсим или CQB? Имаш ли представа за какво става дума? Имам представа. Милсим е вид, нали, Airsoft-а. Милсима в Airsoft-а означава това са такива големи евенти като Viper. Ага. Нали, където отиват, по-скоро се играе в някакви такива отворени местности, като гори и така нататък. А CQB-то идва от Close Quarter Battle, което е по-скоро, нали, тесни помещения. Завод. Примерно да, стаи, сгради и така нататък. Да. Отговора, а ти кое предпочиташ? Отговора ми тук е CQB със сигурност. Тоест ти обичаш в... Обичам в по-тесни тесни помещения. Стени. Да си има стени, да. А CQB-то колко време продължава да горе? Ами... Ако не е голямо събитие, не знам дали има големи събития, но... То CQB-то ти е... То не е... Как да го кажа, реално ти можеш да отидеш на Милсим и да изпаднеш във всеки би ситуация. Нали, трябва да вземеш някаква сграда. Да, и тази сграда може да взимаш сигурно 4 часа. Нали. Mm-hmm. Никой не знаеш колко време ти отнема. Така че да, малко зависи.
Да. Просто по-скоро ме кефат CQB ситуацията, отколкото нали, да съм на някакви отворени терени. Много ми харесва да съм на отворени терени също, нали, да се придвижваме и така нататък. Да си... Те предполагам, че стратегиите са доста различни. Ами да, по-различни са, особено... Да, със сигурност са по-различни. Така, пита го Стефан за розовата реплика. Розовата реплика. Марио, честно човек, нямам представа за какво говориш в момента. Не мога да се... Розова реплика. Кито завършва изречението, но това може би и обръщението. Да, да. Освен ако има розова реплика, Кито. А, ако аз имам розова реплика. Не, ти да го питаш него. И аз така го толкова. Да. Ми, някаква... Имала някакъв лад някъде за някаква розова реплика, но просто ми е излезла от главата в момента. Жеко, добро вечер. Така, добро вечер на госта. Правят ли се големи игри? Чувал съм за Мил Симов. Да, той вече е чул за... Точно, да, точно това, което казах сега, че Мил Сима всъщност е. Да, бъркаш Razer с Viper, оправихме го това. Ще поканим ли Кирил Вълчев в скалата за неделен църковен стрим? Не знам. Viper? Viper не Razer. Viper не Razer, така, да. Беше с 500. 500 какво е? 500 човека. Аха. 550 човека някъде бяхме на Viper-а, на Razer-а бяхме по-малко. И сега го базикат всички малко, да, да, почнаха да го базикат. Аре малко да ги научим тия игри, ама наистина. Кое е Viper, кое е Razer? Еми, нос съм, ще ми отнеме малко време. Това е Viper-а, бе, Кито те пита за Razer-а. Тъп! Филдаджия! Еми да, и аз му се чудя понякога. Кито пита госта на колко секунди сетва бомбата и има ли дефюзери? Бомбата не е на секунди. Тоест веднага я слагаш и вече е заредена. Отнемат и... Не, аз доколкото разбрах въпроса... Дали има сет на бомбата, като сет, залагаш... Сетва се бомбата. Да, реално различните терени разполагат с различни инвентари. И съответно различните бомби се залагат по различен начин. Най-честият вариант, който аз съм виждал е, имаш, примерно ти си в синия отбор, отиваш, задържаш синьото копче и нали, това означава, че бомбата е активирана за синия отбор. Така. Втората част от въпроса е, има ли дефюзери, т.е. може ли червения отбор да я обезвреди? Да дефюзна бомба. Да, това е идеята, нали, когато заложат един отбор бомбата, другия отбор най-вероятно неговата идея е нали, да обезвреди тази бомба. Така. Съответно, пак зависимост от инвентара, с който разполага терена. Пак зависи колко време има, да, за да обезврежда. И примерно сега седната бомбата на 15, 20, 41 час. Нали? Аха, и през това време? През това време другият отбор може да... Да, трябва в това време другият отбор да отиде да обезвреди бомбата. Да, да. Съответно, сините пазат. Вече а всеки ли може да обезвреди бомбата? Това пак е в зависимост от сценария. В повече случаи има просто инженери, които пък ако умрат, край. Лошо, лошо. И медици има. Чак са, умре ли инженер? Бомбата не мога да се обезвреди. Ами, то по принцип, нали, в Airsoft-а, когато те маркират, тя играта не приключва за тебе. А, ти се връщаш. Ти се връщаш от вас и при някакви условия влизаш пак в игра. Има ли лекари? Има лекари, медици също. А те какво правят? След като при всяко попадение се смята за смърт? Да, ако имаш медик, в сценария, в повече случаи, когато бъдеш маркиран, да, ти си вдигаш ръката и казваш, че си ударен. Да. Ти стоиш на място и кървиш. Нали, термина е кървене, като чакаш някакво време медик да дойде и да те излекува. Аха, не се връщаш в началото, т.е. медика не е... Точно така. Готиното на медика, че не те... Медикът е вдигал в мястото, на което сте пострелили. Има един коментар, който ти е нагоре, аз го копирах просто, за да го прочетете. Да го... Командо си Погащи и Сърби МВГ. Да, мисля, че бяха румънци тия пичове. Става въпрос за Viper-а. Втората нощ ни атакуваха мъртвилото. Пак палатките дойдоха, пак пуканицата. Аз бях с злодния ми командир в палатката. И аз му казвам, Яким, човека, за който преди малко говорих, му казвам, Близнак, аз ще изляза първи, ти си по-важен, защото той наистина е над мен в йерархия. Да. Сварям цепа на палатката, излизам с пистолета и буквално на 2 метра от палатката един от лошите вече е прострелен. И съм, окей, лошо, тези вече са тук. Тези вече са тук. Излизам от палатката, почваме нали, там да оправяме някакъв периметр, нали, да почваме да чистим малко по малко мъртвилото. И тия сърби или румънци, не помня какви бяха момчетата, много готина техника дойдоха, нали, всеки от тях с най-движен, термални камери, много сериозна екипировка. И побело, Погащи. Сложили каските с най-движените,
погащи и тръгват. Да. И направо ги съсипаха другите. Мисля, много им се изкефихи на пичовете. Ами пропускаме коментари вече. Имаше един, който пък също отиде нагоре, някога прострелва. А, дали сам си се прострелвал, да. Случило се, да. А дигаш ли си ръка? Да, дигаш ръката, като се простреляш този коментар. Знам, досещам се, нали, какво ме питат с този коментар на Viper. Габриела Казанджиева попита. Да, yes. Добре, окей. Мистериозно се прострелях само главата. Стига? Да. Е, това е много странно. Ми, странно, не знам, но на всички им беше смешно, но ме боля главата половин ден след това. Първата нощ, първата вечер, влизат ни в базата, само че аз пистолета ми не е до мен, а отвънка, извън палатката. И на куфъра съм отворил куфъра, нали, където се събирам репликите и върху тях е цялата екипировка, нали, подготвена, заредена и така нататък, но не е при мен. Излизам от палатката, когато, нали, започна контакта и самия ми плейт, нали, самата ми жилетка, която обличам, е на куфъра. Хващам жилетката и започвам да я вдигам, да я обличам. И докато я вдигам, се питам, абе, ще ми трябва ли наистина тази жилетка в момента? Нали, аз съм си мъртвил, няма смисъл да не взема, не е ли по-добре да по-скоро да си взема само пистолет? И докато си го мисля това нещо за части от секундата, дърпам жилетката, чувам някакъв изстрел и челото ми изтръпва. И аз съм такъв ударен, дигам си ръката, усещам, че много ме боли главата. Дойде едно момче до мене, нали, такъв ме прегърнал и ми каза, случила ли си? Аз му казах да, играй спокойно, отиде да играе той. 10 секунди, на мене ми е черно пред очите, нали, такава болка, отварям очите и гледам, докато съм дърпал жилетката нагоре, реално пистолетът е бил наполовина на жилетката. И като дърпам жилетката, той просто застава ето така срещу мен. Стига ли? И съм дръпнал спусъка и буквално те е такова разстояние. Да. Абе, за розовата реплика, където беше направена, се свиди, казва Марио. Някаква розова реплика си правил. Розова реплика. Няма. Марио ме базика в момента с нещо. Ами, не знам. И аз не знам. Май не се базик. Ама нищо. Лучката пише, ние спахме с очила на Вайпера. Да. Може ли да се ползва нощно виждане в Airsoft-а? Да. Току-що спомена за това. Може. Така. А тактически дронове дали има? Ех, че хубаво това. Дронове. А има ли така? А всъщност разузнавачи, такива неща има ли? Тоест, да, всяка група, нали, си има определени роли. А дрон можеш ли да включиш? Това пак е в зависимост от терена, в зависимост от сценария, който ще, нали, който се разиграва. Дрон, като цяло, не би трябвало да има проблем да го дигнеш. Обаче, реално, аз ако видя дрон, мога да го решиш да го свалиш. Ще го пробвам, сигурно ще го пробвам. USB или CQB предпочиташ? USB какво е? А това е закачка ли? Това е закачка, да. Васил Ивачев, момчето отдолу, нали, USB играе, той момче. Всъщност ние му викаме USB-то, защото обърка USB с CQB. Да, да, да. И оттам баско USB-то. Аз най-често вече играя само MP3. Това е. Така, кажи, като правихте преговори и после ги натисна и ги изби. Имахме един сценарий, в който си отвличахме хората, нали, отвличахме си командирите и ние бяхме отвлекли един от техните командири и пък те имаха, мисля, че беше гориво или нещо такова. Точно така. И ние... Гориво ли? Да, на нас, за нашия сценарий, нас ни трябва гориво, което е в едни бидони. Така. И те ни носят горивото, ние носим, нали, там пленника, който е някакъв техен командир. Става сделката. И тръгваме вече да се отдалечаваме. Аз в този момент виждам, че те са 10 човека, от които 7 от тях, примерно, изобщо не гледат към мен. Мисля, никой не гледа назад. Аз съм такъв, ми ще пробвам. Нищо не ми пречи. Това ми беше много хубаво отиграване. Тогава успях да ги събера всичките и си взех там командира и си го върна. И казаха там преследващия трейд, нали, преследващата среща, казаха, че аз не иска тази да съм там. Аз казах, добре, няма да. Разбираемо, няма да бъда там. Оле-ле, мръсно си играл тогава. Така, къде е пресечната точка между Airsoft и покера? Ти покер играеш? Ами да, като цяло имам някакви познания в покера. Хазарт има и двете понякога.
Я се качете в Казанлъшко и се въоръжете и се постреляйте като хората. Какво се занимавате с детски игрички? Явно не сте ходили в казарма да опнат по някой Балкан с пълно бойно 10-15 кг на скок, на марш. Напосле да ходи да се разхожда с детски по школа. Ето, Жеко, се отбеляза. Ти казарма хора ли си? Не, не съм. И аз не съм. Аз за това играя РСО. Именно. Я кажи как беше радиокомуникацията на Вайбера и дали имаше Friendly Fire. Добромир Василев. Най-вероятно е било... А Friendly Fire си има? Friendly Fire ако си има, убиеш да. Топ, че получиш ли се маркираш, не те интересува откъде дошло. Не знаме откъде дошло, да. Да. Явно имало някаква ситуация на Вайбера, в която аз не съм участвал, но го чух и от други места, нали, че другата фракция, за нас лошите, да. Са направили някакво отиграване, в които част от нашите момчета са самоизтрепали. В смисъл, нещо такова се е случило, не съм запознат точно с... тази ситуация, в която Добромир има в предвид, но може, мисля, че ставаше въпрос за нещо такова. Стефан, разкажи за канала си. Да, време е и за това. Кога го започна, с каква идея го започна и т.н. Което всъщност нашата основна задача да запознаем хората, особено тези, които не познават Стефан, с неговия канал, който той всъщност прави тъкмо в посока на Airsoft-а, YouTube канал, развивам точно така. Даже ние мога да пуснем и това видеице, където, което е много любопитно. Ама по-нататък, хубаво да минем и мен се ще да минем и през това. Но нека разкажи сега и малко за канала. Всъщност аз като почнах да играя Airsoft като цяло, още от първите ми игри започна да си слагам камера на главата. Първоначално идеята ми беше да, когато ме маркират самите ми отигравания, които ги правя, да видя как съм умрял, що съм умрял. Да си видя грешката, да. И да се опитам другия път да не я правя. Така с времето, нали, почна да си правя някакви клипчета за мене си, за хората около мен, нали, слагам там някакви песнички, музики, не ме интересува копирайт права, няма такива неща за мен, каквото ме кефи го слагам. И в един момент си казах, добре, смисля, аз отделям толкова много време, мисля, че почвам да ги правя по-добре и по-добре и по-добре. Ще да се пробвам наистина вече да се опитам да заребявам хора с моите клипове, просто да го пробвам това нещо. И в момента реално съм на този етап, където си използвам канала, нали, да промотирам хобито и това ми е една от основните цели. Да, горе-долу. Супер. Отделям от доста време. Колко клипчета пускаш горе-долу на седмица, на преди, месец? Преди гледах да правя едно клипче седмично. Да. Но за да го направя това едно клипче седмично, аз трябва да отида на игра, да ми се получи добре. Така е. Да имам времето, материал, време, да имам материал, да имам време да се обработка и да го кача. И да го качиш. Нали, не се случва точно магическия така, нали, просто някакво клипче да. Се показва в, в YouTube. Едно клипче ми отнема може би около 20 часа обработка. Сега съм, успял съм да го посмъкна малко. Нали, някои неща почвам да ги правя по-бързо, но като цяло през всеки кадър минавам доста пъти, защото наистина искам, нали, като го правя, да го направя да, готино. Хората се изкефят, да, това ми е, това ми е идеята. На английски говориш в клиповете, това го казахме, да, но може да има и хора, които са дошли скоро. Ти си великан с огромен въздуган. Васил Кастанджиев. Васето, на него също му предложа да дойде на пробва Airsoft-а. Ние сме бивши колеги с него. Така че, Васко, има желание, заповядай. А, виж. Милсим и CQB са термини за битките като цяло, не само в Airsoft. Точно така. Така. Милсим означава Military Simulation. А ти с каква пошка играеш? Аз играя, тъй като по принцип самите реплики или пошки или оръжия има различни видове. Едните са на ток, другите са на газ, третите са на въздух. Така. В момента играя с електрическа, реално. А какви са минусите и плюсовете на електрическата? Ами реално, за мен тези, които са на газ, реално чисто като реализъм ме кефят най-много, защото те наистина, нали, като дръпнеш пусъка и си тарита, нали, си удря. Да. Електрическите има модели, които имат такъв вид откат, да. Болбек, нали, но аз поне... То е изкуствено създаде. Да, то е вътре се задвижва, ако не се лъже, е някаква пружина, която се блъска и реално ти бута пушката.
А иначе аз играя с M-кова платформа, M-кито от CS-а. Така. А, като както ти казах, е доста, нали, слабичка, защото аз като цяло, нали, не правя неща на хората, които не искам те да ми правят на мене. Нали, играя с слаба реплика, като оцеля, нали, да не те отдава. Да. Като оцеля по-близко. И третите видове са HPA, те са, може би, дългосрочен план, може би най-добрия вариант. Аз не съм, нали, някакъв техник по реплики, но това, което съм се запознал, нали, вече от хобито. Те са с гъстен въздух, имаш си бутилка на тебе и си подава, нали, някакво количество въздух на всеки изстрел, което си минава, нали, през такъв мъркуч. И там много, много лесно може да се регулираш пушката, да ти е слаба, да ти е силна, просто в зависимост колко въздух подава. Да, най-общо казано е това. Добре, чак сега, колко път там имаш ли пълнител? Пълнителите, има различни видове пълнители. Хайкапите, така наречените хайкапи, те се бират от 5-600 сачми. Така, да. На всеки там 10-15-20 изстрела, отдолу имаш едно колелце, това колелце го навиваш вътре в този пълнител. Тоест имаш време, в което трябва да презаредиш. Да, реално ти не сменяш пълнителя, той си е там, да. Пушките са там, но просто има една пружинка, която ги повдига нагоре, за да, да могат да влизат в пушката. Което също е близко до реализъм, в смисъл, че пак отнема ти време да презаредиш. Отнема някакво време, да. Аз играя с мидкапи. Те събират между 100, 150, 170 топчета, като нямаш нищо за навиване. Ай, нямаш и време за презареждане. Нямаш нищо. Да, стреляш си. Пак на честно ми се струва. Ама какво да правим? Като свърши пълнителя, махаш го, слагаш други и продължаваш. И третия вариант ти е рилкапи. Това вече се води, нали, много така доближаване до реализма. Имаш по 30 топчета, както ти е стандартовия пълнител. Изстрелваш ги, сменяш. Изстрелваш ги, сменяш. Е, така е най-честно. Така е най-честно, да. Но имай преди, че, нали, това са си топчета, които, нали, не е проектил това нещо да кажеш, че лети точно, нали, ще мине през храст, ще мине през такива неща. Нали, имаш нужда от някаква повече консумация в някакви ситуации. Да, ема все пак, чисто заради пак, да, доближаване до реализма, така, е хубаво да имам някакво време, в което да се презарежда топче. Точно така. Ако иначе е малко нечестно, ми се струва. Кой е най-якият терен спорт за теб? За мен е най-якият терен, без никакво съмнение, Airsoft Sofia Field. Просто хората, които работят там, лично аз виждам как тия хора си влагат душата, нали, остави времето и парите, влагат си душата, за да можем, нали, ние да отидем и да си направим кефа и наистина да си изкараме готино. Също така много се кефа и на бойно поле терена. Бойно поле къде е? Не помня как беше квартала. Пак е в София, обаче към там към Надежда, да се лъжа някъде. Но наистина в момента не мога да сетя точно къде е. Има ли готини мацки? Да. Приятелката ми гледа, така че няма. няма. Но пък Христо отговорил. Пълна с подсоранки идват. Ох, че хубавичко е това. Браво. Така. Шатов, поздрави от Казанлък. Ивайло Ковачев. Мерси, Ивчо. Добър вечер, момчета. Как сте? Павка, супер сме. Има пушки с реално тегло в Airsoft и ако те спрат ченгетата, могат да ти направят голям проблем. Ти ми разказа или някой друг ми разказваше за някакво подобно. Се забравя, уже, какво беше? Чул съм някаква история подобна. С оръжие от Airsoft. В багажника, с някаква кола зад него, той на аварийки, няма къде. Не си ми го разправил ти, така ли? Аз поне не мога да се сетя. Май сме спирали полицаи, не... Не, там беше друга ситуацията. Ситуацията беше, че някакъв пич, който сам по себе си огромен, и който явно... Ама, то не беше с Airsoft, а то бяха с някакви оръжия, които за филм или пък за Escape Room. Escape Room беше нещо свързано, обаче изцяло в града беше то Escape Room и имаше буса заложници. Не, това е съвсем различно. Това с буса с заложници, то не е заложници, ами те им махат, слагат им превръзки на очите, за да не виждат докъде отидат, защото някаква мисия има. И ги спира полиция. А те си им казали, не сваляте превръзките, каквото и да се случи. Защото това е правилата. Да. И полицаите казват, сваляте си превръзките, така... Ма, защото те не знаят, но от играта ли са? От играта ли са? Това,
Това е много приятно. Това беше един разказ. А иначе един друг пич, това от Хери беше. Но имаше един друг пич, който разказа в багажника му пълно с оръжие, според мен беше от Airsoft. Е, 100%. Е, той самия едър и спира на улица, а той не е заедлив, просто няма къде да паркира, много бързо трябва нещо да пренесе. И аварийки. И зад него някакъв много се изнервил и такъв... Той казва само един момент, отворя багажника, там уръжи от всякъде. И казва, сега идвам, излязъл и той като тръгна да се връща и той отзад, задна, бавничко назад, и се изстрелял. Тръгваш ли си? Тръгвам си. Ураза медиците. Има ли луди? Има. Да, господата с сенвиджитата бяха от, над, от Букурещ. Румънци са знаци. Знаци. Знаци? Знаци. Като румънец говориш. Да. Тук се смеят за главата. За главата се смеят нормално. Нищо, че го е боляло зловещо. Да, то не е смешно. Добре, че не е войник това момче. Абсолютно, момче ще да се простреля завинаги в главата. Няма така гледка на живо, но е за ударен. Така. Има дронове с термокамери. Сега ще го изчакаме да ни каже. Ние водичка имаме ли? Малка има. Само една обаче. Абе, загазали сме. Аз мога да взема. Ти искаш ли вода? Да, бих. Добре, тази дай на него, аз ще взема за теб. Име паралкито? Да. Дронове сте. А Мирослав това го е виждал на живо, къде си се прострелял в главата. Кой там? Къде? Мирослав. А, да. Пешо, където преди малко казахте, че се познават с него, също да. Стана свидетел на, на това прострелване. Тази мистериозна случка. Добре, че не си истински войник, пиш някой. На фронт. Така. Има дронове с термокамери. Най-вероятно има. Най-вероятно, няма да. Виждал съм дрон с прикачен пистолет и стреля. Димитър. Реквием Димитър. Аз не съм. Може да има такива, като цяло си е идейка, но пак да, малко ми се губи на мен, нали. А, да, тук пишат пък, виж, на Viper 4. Дигнаха дрона и той припадна още в началото. Да, предполагам, че са му помогнали малко. Аз и Тодор Иванов, това от Пепи. Бяхме победители в Viper 6, защото ходихме първи до туалет. След като са ги изчистили, ох, кеф, това е. Добре, ние линк към неговия канал? Да, закачен има и няколко пъти е публикуван вече в чата, така че... Който му е интересно... Има прикачен... Стефчо прави канал в... Той не го прави, той го има и го поддържа. Да, си го поддържа и го прави. Искаш ли водичка? Да, всъщност благодаря. Сега ще взема. Добре. Ползват ли се гранати и как се определя обсега им? Бои се. Ползват се. Говорихме за това. Има си различни видове гранати. Ако ти е любопитно, трябва да след края на... Той само моли да връща назад? Ами, някъде може да се върне назад от браузъра. От телефон мисля, че не може. От телефон не може. Някой път ми дава да върша някакъв. Борис, ако сега не може, след края на стрима със сигурност може да си превъртиш и да видиш това. А в твоя канал обясняваш ли такива неща? Като цяло, аз имам такова клипче, нали, което е обяснено за Airsoft правилата, нали, такива практики, които аз лично препоръчвам. Да, има ги тези неща в моят клип. Може да посетиш и неговия канал. Каквато е задачата ни днес, да популяризираме неговия канал, който си изцяло за Airsoft. И после те показват на Play of the Game. А има ли такива? В Play of the Game не съм сигурен, и сме го помогнал в предвид. Може би компилации в YouTube на, от различни игри. Да, ами аз не съм се срещал в такава компилация. Но да. Интересно. Дали бе, гърците ни избиха, а бяха наши отдел, но колко се избиваха нашите, беше страшно. Това е по повод... По повод на вас на радиокомуникацията, да. Предполагам. Явно имало някъде проблем, защото не го чувам за първи път. Аз лично не съм изпитал, нали, мене да ме застреля наш или аз застрелям наш. Аз не съм минал през това изживяване. Но
това събитие, но явно е имало някакви такива драми там. От колко време играеш Airsoft? Ами, няколко години са вече, като доста, нали, минимум две игри правя седмицата. Което, нали, доста активно казвам, че се занимавам. Минимум две игри на седмица? Да, следващия ще гледам направо поне две игри. Стига, бе. 365 дни в година. В седмицата. Не, в годината. Всеки ден. Не, бе, две игри в... Да, обърз до две, значи по 4-8, по 12, целогодишно е две, да, минимум средно. Гледам, да, сега, нали, разбира се, като, нали, може да се разболея, може да приятелката да ми каже, че не ми се играе, нали, така да го кажа. Много рядко се случва това, даже... Това е заради мацките. Мисля, че се е случило един път или два пъти, да, но като... Е, тя сега все повече ще... Тя ще идва с теб сега. Сега ще идва с мен, да. Първо да види колко мацки има, да. Готини ли са. И така, и след това ще каже да, не. Не ти си играе днес. Днеска не ти си играе, има много хубави момичета тук. А, днеска няма да играеш. Ама те са от други отбор. Нищо, нищо. Мога да се възползвате, ако ви победите. Има ли такива набези? Набези. Аз поне не знам да има. Като преодолеш други отбор, да, принципно си, имаш право. Да си прескосваш. Да прескосваш, точно така. Така, особено с CQB трудно се получава, респект обаче. Някой се изкефи на видеята, които си послал в канала. Благодаря. Слабите ръчички носят репликите на М4, мъжете носят АК платформа. Това е, Бети го казва това при да, това е един мой смена на ръка приятел. Който той също развива своя Airsoft канал и той играе с платформа на Калашник, AK. Но всеки има право на грешки в този живот, нали, няма да хвана темата. А, така по-осна се с войната между... ти каква М-ка имаш? М4 и Калашник. Така, защото сам се стреляш, това преди 10 минути е написано, не знам с каква цел. Справено е стрелено топче, всички стават абонати на ИББК. Ела, Стефчо, скоро ще ви идваме на гости за още игри и да направим един-два клип. Владимир. Заповядайте, Владко. Ела, от Добромир Василев. Кефи има кито, че иска да играе реализъм. Ела. Да, да, да. Не ми се видя въпроса дали е ходил на терените на Airsoft Пловдив. На Airsoft Пловдив, не знам що случи така, все още не съм го посетил. Но ми е... Просто не обичаш Пловдив. Кажи си го. Не, Пловдив е един страхотен град. Не. Айде, са лицемерни, че не. Откъде е, защо така? Пловдив е един страхотен град. Пловдив, Airsoft, той се обърка. Airsoft е страхотен град. Там много сериозно общество, между другото. Нали, доста хора се събират на техните игри. Над 100 човека, доколкото, нали, познати са ми казвали и така нататък, които са ходили. Нали, и стават много яки игри. Обмислям, няма да обещавам, но ще се постаря още тази година, нали? Тази календарна година, да отида и до Пловдив. А всъщност колко струва една игра в Airsoft? Ако имаш своя собствена екипировка, в повечето случаи е 10 лева. Ако нямаш? Ако нямаш... Аз ще питам да една екипировка среден клас и станал, колко би струва долу горе, защото не мисля, че е много ефтино. А, да, да си купиш за себе си? Да, да. Чак сега, първо дай да видим да изчистим въпроса. Значи, 10 лева си, 10 лева си, да, чист вход. Да. Имаш екипировка. Колко е найем на техника и оборудване? Екипировката ти е между 30 и 35 лева, зависи от терена. Има терени, където изимат, примерно Airsoft София, доколкото знам, техните входове. Може да бъркам, момчета, извинявайте, ако бъркам, но мисля, че е едно левче, просто замерването. Може да бъркам, не знам. Но съм чувал, че замерването има едно левче. Така. Което е важно, защото те ще пишат. Да. Добре. Ако има някакъв... А то веднъж се прави това замерване. В началото на играта и край. И си цъкаш после. Да. Така, 11 лева. Не, това е отделен терен. Това е на терените на Airsoft София, нали, ти взимат по едно левче. Струва ти едно левче един вид игра. Така ли? Ако нещо не се е променило или аз нещо съм се объркал с информацията. 10 пъти по-малко, колкото обикновено. Точно така. Стига, бе. Точно така. Ходих във Варна. Там не ми взеха никакви пари момчетата. Нали, ние отидохме една група 6-7 човека, но никой не взеха пари. Казаха, че просто си го правят за кеф. Нали, който дойде, добре дошъл. Да, не търсят. Ема хубаво да печелят тези неща, защото това ще се развива, предполагам. И няма как в един момент ще им омръзна да е без пари.
Без да. Пари, без пари. И то пък другите момент... пък ще станат недоволни, че до сега е било без пари, да, сега пък изведнъж. Сега пък изведнъж. Така че да. Принципно е хубаво да си се заплаща. Mm-hmm. Според мен 10 лева за колко часа? Ами играта на повечето терени продължава между 2 и 3 часа. 10 лева за 3 часа удоволствие е супер кеф. А те големите битки, които са по 500 човека там? Там беше над 100 лева хора. Защото е по-специален да. Ивент. То си е два дена, да кажеш. Над два дена. Две нощувки. Две нощувки. Две нощувки. Три дена. Като започваш преди това според и... Според мен 10-100 те суми са доста реалистични и е много добър съпорт за хората, които така иначе ги правят. Освен ако хората не са много богати и това наистина е само за кеф, нали, тогава го възприемам като нещо, което е по-скоро... В щатите, доколкото знам, един вход ти е между 60-70 долара с твоя екипировка. Пак отиваше така да посрещам. Добре, 10, 1, 100. А ако вземеш екипировка под найма колко е на оръжие? В частните терени ти е между 30 и 35 лева. Отиваш с ръцете в домове, те ти дават всичко. 35 лева? Включва ли това входа или това включва само? Включва всичко. Всичко. Тоест, плащаш 35 лева и играеш 3 часа. Точно така. Супер. Тъп Field of Gear. И това го прочетахме вече. То няколко пъти се написа, аз всеки път ще го чета обаче. Добре, искам. Ще имаме екипировка, ако си купиш сам, колко би струва? Средния клас, да не е най-хубавата. Екипировка до екипировка има среден клас, пак той средния клас е много така. Широк. Аз лично вярвам, че съм със среден клас. Чакай, че изпуснем този въпрос. Топчетата еднакви ли са? Има различни видове тежест на топчетата. Мисля, че едни от най-леките са от 0,12 грама. Ти е топчето и най-тежките мисля, че са 0,48 грама. Като тези по-тежките топчета, идеята им е да издържат на повече, на по-големи разстояния. И съответно... За снайпера са по-тежки. Да, за снайпера е логично, нали, да сложиш една идея по-тежко топче. Мацуранките били само лятно време, защото са поклинали. Точно така. Значи зимата да, ето, си е окей. Да. Мога да си ходя. Мога да си ходя спокоен. Само лятото е под въпрос. Когато взимаме с Данчо и Алекс, на Airsoft, всички команда си от чата, които знам, ще те пазим. Непокътнат. Нататък не можах да прочета. Много забавно става, особено когато минаваш граница и ничарите не знаят какво е Airsoft. Бойно поле е в Обеля, казва Боби. Хери го каза това. Да, нас ни беше видяла една баба. А бяхме 30 човека с оръжие и по едно време ни обградиха 30 патрулки. Между другото, на мене ми се случи на един терен, приключва играта, обаче на нас не си играе още. И го питаме, нали, организатора, той си тръгва. Може ли да ти ползваме терена, още има примерно час и половина слънце. Той казва, давай, няма проблем. Играеме си. Ще почваме и някакъв бус спира на улицата с една патрулка. Вратата се отваря на буса, излиза една жена и тръгва да тича към нас, нали, полицайка. И от този бус слизат едни полицаи, слизат. И едното момче, където бяхме заедно, само, нали, дига ръцете и тръгва към тях, но то на мен ми става супер смешно. Спокойно можем да обясним, нали, предаваме се, можем да обясним. И, нали, полицаите веднага разбраха за какво става въпрос. Единия, дай си го спомням. Разпределихме се да почваме да играем. Че хубаво! Цел две реплика има ли? Нещо такова имаше като въпрос. Цел две е вид газ. Пистолетите като цяло са на грин газ и на Цел 2. Има електрически такива, но мисля, че все още не са разработени много добре, нали, да издържат теста на времето. Но Цел 2 пистолета е с една малка бутилка, която стои в пълнителя. И това нещо имаш примерно там стотина изстрела, да речем. Грингъста е с флакон, пак в пълнителя си зареждаш газ, стреляш там 2-3 пълнителя и зареждаш пак. Преди Данчо да вземе вода, мерси. Да, просто ми е интересно. Изпуснах 2-3 въпроса, за съжаление. Ако се кандидатира, съм сигурен, че ще спечели предизборната кампания на УПИА. УПИА кое е? УПИА е фиктивна държава, държавата в която се развива Viper. И реално тази година самото мероприятие, ние бяхме уж хората, които трябва да пазим Лупия тя и нейното население. Да. А пък също време идват избори. Другите хора си казват, си водят един човек, който този човек тия избори трябва да ги взема. Ти имаш едни центрове, където се брат гласове. И, нали, те искат да манипулират изборите, ние искаме да ги спрем. Това беше идеята, нали, като
на най-общо ниво за сценария. Та затова... Да, Кито трябва да е този кандидат. Да, Кито, ако се кандидатираш за предизборната кампания на Лупия, със сигурност ще я вземеш, така че... Ще се подкрепиме, със сигурност ще те подкрепиме. Какво стана с цели, ще играем ли тази вечер? Ти прече най-вероятно не. Данчо, какъв е пич, носи на Кито вода. Още не съм учил, защото ми е интересно да слушам. Стеф, ципа забрави. Не съм, бе. Някакъв цип. Възикът ти, не, защото не отиде туалетната. Така. Едни познати ги хванаха с Airsoft оръжие в колата, ама те пълни идиоти като малки деца. През прозорците нещо ги насочвали и едни ченгета ги спират и помня, че ги бих. После седяха 24 часа в районното, конфискуваха ги и така. Ами да, тук не, тази тема, аз съм малко чувствителен на нея, защото... Петър, мерси за подкрепата. Йордан, пак Петър, мисля, че още хора пратиха звездички, за което сме изключително благодарни за подкрепата. Спрях обаче. Да, и те спрях, защото просто чух. Да, няма проблем. Това, което прочетох, нали, сега от коментара на Ото. Да. За това как някакви хора са си вадили репликите през колата и са се правили, нали, на някакви тежки командоси. И това е нещо, което според мен трябва да бъде унищожено в зародиш. Защото реално единственото нещо, което може да доведе това нещо, да прецака нашето хоби. Да, да, да. Реално това е играчка, но за нетренирано око това може... Защото реално, ако срещу тебе стои един пича, който е... С неговите се филми наистина има огнестрелно оръжие и ти му тръгнеш тази играчка, докато му обясниш, чакай малко, спри, може да стане нещо много гадно и много страшно. Да, да. В щатите, не случайно, те супер много хора са измряли заради това нещо. Да. Детето си играе пред къщата с Airsoft репликата, идва полица и директно го сваля. Да. Не се задават въпроси. В момента имат регулация, най-малкото отпреде имат едно оранжево... Това ще е потъм, да. Да. Точно за да се разпознаят, това е не истинско оръжие. Защото наистина супер много хора са измерени заради Airsoft репликите в щатите. И ние лично като общество, аз много се стара да го спазвам това нещо и, нали, да го промотирам, но... Всички трябва да се шегуваме много. Трябва да сме отговори. Нали, отиваме на терена, правим се на някакви мега войниците там, но извън терена, нали, това е просто играчка. Да, не да. Се, не се базира. Това ще трябва да е в някакъв сак или нещо. Аз имам куфър. Да, да. Не се показва тази реплика по никакъв начин на бял свят. От колата вкъщи, от къщи в кола, до колата на терена. Така трябва. Това е. Еми да, би трябвало да е така. А пропуснахме някакви коментари. Имаше нещо, аз хвърлих едно комо, че не мога да сетя точно за какво беше. Долу горе. Че извън... Че има и терени, които са... Ми забравих. Освен тези, които са си основните терени, има и някакви... Не разбрах. Някой нека да го напише пак. Просто не мога да скровам прекалено много, много и да върват много. Време за великите въпроси на стрима. Имам. Може. Дава да се връща стрима и от телефон. Дава понякога, не, понякога не е различно. Това беше във връзка с избиването на отбора след транзакцията на командира и горилото. Или 5 лица за войници, армията или ативайна и ерсов. Поздрави на всички. Нещо ме беше поздравил, мисля, че по-отгоре. Може би за тази ситуация. Може би. Чопят ли семки, като чакат на стоянка? Разкажете нещо за нощните игри. Нощните игри... Той разказа. Да, смисъл. Поговори за нощните игри. Да, има. Това беше много готино. Да. Не, те сървите дошли погащи. Ние си бяхме палатки до палатки, нали? Като стана това нещо, пиковете просто излезоха от палатките, сложиха каските с нощните и... Термините да. И тръгнаха. Но, на войнаката... Не е бил той погащи. Или... Той също беше погащи, да. Хайде, да. Реално беше си така леко... Как да кажа... Интимно даже. Каквото и да знаеш, това не искам да знам подробност. Кито Алекс, показа ли ти за хората, които бъркат традиционната рецепта за тартор с мизерия? Не. Без семки не се отива на Airsoft. Два пакета. 104 игри на година има. Защото ти като как го смета, не разбрах. Той прави две на седмица. Да, той четири игри, но става просто, нали, аз съм човек, разболявам се, искам да тия да на море, искам, нали, да, но като цяло, когато ми е свободен уикенда, в по-голям процент ми е свободен уикенда, отивам и се забавлявам със себе. Супер е това. Стеф, тази реплика откъде? На Пешо е, пише Пеп. Какво е това? Имам едно клипче, в което си взех
нали, взех си нова реплика и тръгна да й правя ревю. Та в началото на клипчето аз обяснявам, ей хора, тази реплика супер много време я чакам, нали, не знам си какво. И се чува как се отваря вратата и приятелката ми влиза в стаята и казва, какво е това? И аз, ми нищо, това е един приятел. Казва се Пешо. В Airsoft, обществото си имаме такова лавче, нали, че жените ни следват абсолютно всяка една покупка, оттам идва, нали... Ага, не е моя, не съм дал пари да, за това. Да, не е моя, тя на Пешо, аз само я взех. Да, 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 защото децата няма какво да ядат, но пушка си имаме. За бойно поле, разкажи малко о гората, какво си правим. Това е Марио Пиш. Да, ами, бойно поле е доста, доста готин терен. Така по-горист, бих казал, има един бункер, който си е, нали, истински бункер. Вътре хората с... А има ли такива статични оръжи? Тип тежка картечница? Има, да, има такива. Стига, бе? Да, аз в България, знам, че има в България, не знам, че не съм много, но тъй като на повечето частни терени позволяват само единична стрелба, тъй като са доста кратки дистанциите, да, а на автоматично можем да се нараним. Да. И реално такъв тип реплика, тя е нужна. Да, да, да. Окей, ти като пускаш по едно, окей, той се тая. Мисля, ти можеш с... Да, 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 да. Но на такива по-големи ивенти съм виждал хора, нали, където просто застава на хълма, попъва, нали, биполда, слага отгоре и заварява спуска. Стига. И е много готино. А как за нощните? У гората? Не, бойно поле. Не, това е за бойно поле. Да. Ами да, то това, че трябва да можеш да, буквално човек може да те настъпи. Ами, смисъл, можеш много добре да се камуфлажираш, че човека да те настъпи. Гили. Гили, да. Гили костюми. И си е... Абе, готинко си е. Готинко си. На мене ми се беше случило, заставам на някаква позиция. Примерно вече 2-3 минути съм на тази позиция, но тя не е много удобна. И аз се върта как да заставам, нали, да не си моря тялото. Аз заставам възможно, нали, най-удобно за мене си. И абсолютно минимум 3 минути стои на тази позиция и само до мене храста ми казва, не се ли виждаш много така и се обръща. И буквално на метър и половина от мен е човек, нали, който е с гили костюми. И защото аз по цялото време не съм го видял и съм разбрах. Тръгвам си да не те издавам тебе, нали? Стига. Се изнесва. Заради светлите камуфлажи имаше много френдли на Viper. Пише Валентин. Да, най-вероятно имало. Не играят с еднакви топчета всички, нали така? Да, има различни. Снайпер е с по-тежки. Като цяло това идеята, да. А пък по-близките оръжи са с по-леки патрони. А, не, ами и с шмички. Те са с шмички, нали? Ами да, те си топченца, 6 мм, които, нали, са с различен грамаж. Ела в Северна България, Стеф, имаме Русе, Варна, Шумен, забавни игри се получават. Обещавам, че един ден ще дойда. Трябва да пробвате град срещу град. А, това много. Организират ли се такива междуградски битки? Ами аз поне не знам да има такива. А това е много готино. По-скоро не. А това е супер готино, пичове. Поправите. Ще стане. Айде, дайте, ние ще го организираме това. Ще стане стадното такова, нали, ние на ваши, което нищо да. Не искате да се делите. Ами, той не трябва. Той не трябва. Те ще бъдат приятелски. Сега... Национално първенство. Да, ама реално сега си ти, нали, играеме заедно. Да. И, нали, мразиме другите. Другите трябва да умрат. Ема той по принцип е така. Ама да, обаче сега другата игра, ти като отидеш от друга отбора, трябва ли да почнат да мразят? Да, да. За играта само. Да, окей. Да, добре. Добре, не е задължително да мразиш. Мога да убиваш и без да мразиш. Джедаите как убиват? Те убиват с любов. Те не мразят никого. Джедаите са супер позитивни и те никога няма никаква мраза при тях. При мръсните джедаи. И те затова убиват с любов. Така и вие мога да се избивате с обич. Ела, любими! В главата и това е. Бати гадните джедаи. Чупат ли се репликите? Да. Ами, да, реално чупат се, нормално, играчка е. Ти чупил ли си твоя реплика? Моята реплика да си... Ти се пазиш. Ами, вече я паза повече, и, нали, историята помни някакви ситуации, където репликата ми става на две части. Просто спъвам се и върху нея. Плям! Това е чудо. Ама всичко се прави. По темата с хода, в съседна Румъния няма терен без ход, 30 лей плащаш, но терените се поддържат кефти да играеш. Ама точно за това е важно да се плаща пари, защото хората, които пък държат терените, когато почнат да
стават по-заможни и съответно ще правят и по-готини неща в терените. Ще има обновление. Така че, според мен, входа е задължителен, пичове. В смисъл, много е готино, че има... Другото си е с хеликоптера да те... Да те снимат. Да те свалят да, на... Да, да те свалят на бойното поле. Или да минеш с танк. Или танк, абсолютно съм съгласен. 5 лева е таксата за замерването на игри, организирани от Airsoft Sofia. Да, значи това, което ти казах, че е лече, със собствена екипировка си 5 лева. 5. Благодаря, че и 10, и 10 е добре. Кой калибър е най-подходящ за псевдополитици? Пепи, мерси за звездичките пак. Айде малко звезди за Alpha Team. Така, до Ямбо е безмер. В Сливен няма такова нещо. А, няма. Ново село, чува ли се? Доста по-известно от безмер. Ново село има... Има военна база, има военно градче, което е безлюдно, обрасло е в терави и е като карта на CS. Аз там съм играл веднъж с приятели. А, така... Тежките топчета най-се запомнят. Да, сега видях човека, който написа коментара. Кой? Това момче е много стабилен пич, много готин. Кой? Антон Стайков, Антон Стайков. Който го прочете. Точно където прочете коментара. Е, точно на нивото на очите коментара. Да. С него ни беше много интересно запознанството. Щупих му зъба. Стига. На един от терените. И така запознахме с него. Да. И много... А как му го щупи? С потълмче? Нали, репликите, че са играчки. Играчки са, но в никакъв случай не трябва да се подценява. Това, което се случи, той беше с гръб към мен. Аз го целих в гърба. Дърпам спуска. В момента, в който топчето излиза, аз виждам просто топчето как тръгва така нагоре. Той в същия момент се обръща. И с обръщането получава топчето. Да, затова някой си с такива маски. Да, и го виждам само как такъв се сбива. Отивам при него и му казвам, човек, добре ли си? Той само, ти ми кажи, узъбвам и се и виждам как предния зъб е наполовина и съм. Стига, бе! Да, мога да нанеса щети. Екипировката, нали, за защита е наистина много важна. Много важна. От играчка наистина мога да стана по-чва. Да. Кажи как играеш с пистолет в мазето и за да не ме боли, ми щупи ставата на пръста. Не, сега тук е хора. Той е помлял 100 човека. Да, аз явно съм пребил. О, леле, майко, той е много агресивен играч. А той обича от другите. И уважение между играчите, между градове, без омраза, той ги цели в зъби, в ташаците ги цели специално, за да нямат деца. Такъв е той. Агресивен. Леле, майко. Ставите им маха, това е много гадно. Това, което беше написал Гришито, това за ставите, той е фанал една позиция в едно мазе. Това е твоята версия при това. Ние не знаем тяхната. Да, всъщност, аз поне ще си кажа моята. Да. Показвам твоята се... Твоята любяща позиция. Абсолютно. И виждам го как ме гледа. Дърпам спусъка в същото време и той дърпа спусъка, чува се един изстрел. И на мене ми пука ставата. Аз се дърпам и такъв, нали, ударен съм. Обръщам се към него и в същото време той излиза и се държи и той така за пръста и се оказва, че и двамата сме си спукали ставите с един ист. Йордан Ненковски, мерси за подкрепата. Контакт. Жорито Захариев. От Петър разбрах за Стеф Airsoft. Кито, голям фен съм ти. Затова мерси много определено. И китовист. Така. И пред мен разпряха 2А2 буса и се отвориха вратите, обаче не беше жена, а някакви хора с маски и оръжия. Това е. Случва ли се виетнамски оператори да не си признават? Аз поне не знам. А какво значи? Защо виетнамски оператори не знам дали си признават или не, ама Власко си му ще каже, не знам. Организирате един уикенд Кито Гейминг Airsoft Day. Най-добрият начин да популяризираме спорта. Защо не включите и други стримове и да стават истински междустримърски битки. А с теб ще отразява събитието. Ще го помислим това. Принципно ме кефи идеята, но ще видим. Кито удря по масата и стримът прекъсва за секунда. Да, не удари, не се знае. Аз ли съм ударил? Не знам. Това не го правя. Много странно. Не знам, може. Пепи, мерси пак за звездичките да дойде. Айде звезди, за да дойдете да играете с екипа. Ще е приятно това. Не знам кога ще стане. За CS хората, но... А кога ти е по-готино? Зимно, като е по-студено или като е по-топ? Когато е по-умерено. Тоест пролет и есен е най-готино. Или една идея
по-хладни летни дни или по-дълги. Да не е съвсем зима зловеща. Ами то мене май жегата повече ме. Жегата е много гадна. Мисля, че повече ме мори жегата. Да, не ти ли се запотява точила? Да, със всичко става. Си... Къде сте? Не, хора, не ви виждам. На CS хората виждал съм пич да ходи клекнал като в CS, да не вдига шум. Разбирайте, патъчко ходене, семка. Получимо се. Стига, бе. Има всякакви образи. Има всеки, като си влезе във филма и стават много яки моменти. Добре, че е Данчо да превежда. Обясни им, че CO2 е по-надежден в студено време. Да, в повече случаи CO2 гъста за пистолетите е по... Нали, повечко издържа на по-ниски температури. Да. При едно моят пистолет, ако му сложа гъста, която аз му слагам, буквално на второто топче, ще кажа... Ай, няма да се уръжи. Ами нямам пистолет, ще отворявам... Оставя с нож. Да. Следващия стрим среща да е на Airsoft терена. Интересно ще е това. Кито, ще дойдеш ли да направиш една игра? Васил, кефи ми идеята, трябва да го обмислим, ще поддържаме контакт с теб, че ще решим това. Мене спряха с куфара на метрото на Люлин. Беше много смях, Марио. Със сигурност не си скучал. Моля те, обясни за преноса, свободното носене и т.н. Валентин, мерси за подкрепата. Да, това, което аз го споменах, че... Сака, че куфар, че... Не е окей, нали... Той го казва това. Да, в смисъл, уважавайте хобито. Мисля, това е моят призив. Уважавайте хобито и хората в хобито. Не прецаквайте хобито за 3 минути слава да се покажеш с пушката. Не е слава, ами? Ами, слава, нали, един вид. Да. Поздрави от Варна, Токи. На госта поздрави всички зад кадри, всички мерси. Чата. Мерси много. Добре. Само Стеф и бавните. От Мартин Вучев, мерси много за подкрепата. Бавните отбор ли? Нямам представа, Марто ще каже какво са бавните. Кито или пет вице за войници, армията, или отива и на Airsoft. Поздрави на всички, имаме мерси за подкрепата. Пет вице за войници. Абе, отиди се на Airsoft. Я по-добре на Airsoft. В Инстаграм сме също доста тегави. Марио, пише за какво това? Може би като е станал въпрос за YouTube канала ми, също така, нали, развивам паралелно и Instagram канал. Да. Може би за това става. Просто там пак съм, напишеш Step Baby Airsoft, ще ти излезна. Надявам се, нали. Пепи е написал контакт. Да, това може би пак е връщане към Viper, когато ни събудиха с къщене контакт. Пепи, мерси за подкрепата отново. Да идва Кито оператора в неделя на филда да разцък. Да видим как е наистина. Стига, е. Само холандците не се признават, че са маркирани. Да, така е, Дезислав. С теб винаги имаш кой да те води в мое лице на нощни игри. Владимир Димитров. Да, Владко беше човека с най-движена в нашата група. През нощта той беше... Нали, вървяхме на очите. Да, беше нашите очи. И имахме една готина ситуация, в която... Пред мен е пълен мрак. Мисля, буквално пълен мрак. Знам, че стъпвам по трева, стъпвам плахо, нали, защото нереалност е едно друго. Само нещо ме хваща за рамото, в случая Владко, и казва спри. И аз замръзвам. И казва, на 5 метра пред теб има човек, който ни гледа. И аз, окей, не мърдам, докато той не ми даде в момента помада. Да. Той е с очите, аз съм буквално тук, ако сложа ръката, нищо няма да видя. Човекът отсреща поиска някаква парола, нали, за разпознаване. Ние в този момент, като разбрахме, нали, като ми поиска паролата, осъзнах, че аз не знам тази парола, защото не я знам, съответно не сме от един отбор. Легнахме в храстите, направихме синхронизацията на 3 да станем и да стреляме всички. Ставаме 1, 2, 3, дум-дум-дум-дум-дум на фенери. И беше много готино, много готино преживяване. Изтрепаха ние, ама ние взехме някакви хора. Беше супер готино. Могат ли да ползват техника в Airsoft-а да яхнеш бъгито и отгоре да стреляш с 50 калибровото Airsoft-че? А имате ли такива? Има ли превозни средства? Ами това пак зависи от терена, от сценария на Viper-а. Имаше няколко превозни средства и си те превозват и то отгоре стои и си ги стреля. Стига. То там трябва да минават само по главния път, защото е опасно. Разбира се, имаш си, човека, нали, хората с автомобилите, те са инструктирани, нали, откъде могат да минават, какво могат да правят с този автомобил. Да. Търсим реализъм, обаче са идеята е да се запазим. Да. Не стане беля.
Тук не довършихме темата. Значи, средния клас, въпреки че е широк, колко е горе-долу струва една екипировка? Ами, може би в 5-600 лева. Това е какво? Оръжие плюс екип? Това ти е пушката. А екипа? Ми, реално, тебе ти трябва очила. Очилата са задължителното нещо. Да. Това вече евентуално маска да сложиш или... Да, това е вече пожелателно, аз го препоръчвам. Защото... Зъби отиват. Зъбите падат. Виждаме, че може да падне зъб. Но да, 5-600 лева може да си вземаш една среден клас пушка, която би трябвало да издържи теста на времето. Откъде ги пазаруваш, пита Ото? Хубави реплики пита, откъде може да се купат? Ами... доколкото знам, Airsoft Sofia Field в момента вече имат някакви налични за продажба. Препоръчвам от там. Другия вариант е Бойно поле. Те също имат свой собствен магазин. Не съм много сигурен там с какъв инвентар разполагат. Сотис е магазин, който мисля, че също продават Airsoft реплики. Най-вероятно има и други магазини в момента. Не мога да се сета. Най-веселото нещо, което ви се случило с отборници, не можах да... Не знам дали точно така беше формулиран въпрос. Базик, който сте си правили помежду си. Но, те не са един или два. Те са просто всеки път е... А топчетата пластмасови са? Те биоразградими ли са? Имаш... Защото Тодор каза, че са биоразградими. Имаш биоразградими, имаш и такива, които не са биоразградими. Той... Дали се замърсява природата с тези топчета? Има някакво замърсяване, сега някакво си кривим душата, но нали, не е някакво топче, което се разгражда 1000 години. Нали, но пластмаса е, пада в природата, да. Цапа. Нали, няма какво си кривим душата, цапа. Ето, за мен трябва да се играе само с биоразградими, т.е. има и такова течение вече. Има биоразградими топчета, да. Проблема до скоро на биоразградимите топчета беше, че ако самото топче, ако самия пакет не се продаде някакво време... Чакай сега, ще втори път да не го изпусна този коментар. Редно да се отбележи, че почти всяка неделя се организират игри извън споменатите терени. Като всяка неделя организацията е от различен отбор. Те в по-голямата си част са от тъй наречен Милсим вариант с много различни и разнообразни сценарии. Обявяват се на страницата на Airsoft Sofia във Facebook. Това пише Сокол. Да. Благодаря, Сокол, за допълнението. Ама има и биоразградими, значи има. Ямбол срещу село Ливе. Леле, майко. Дал, че го няма, няма къде да го закачиш. Степчо, не издържам, ама тениската ти прозира през цялото време. Факт. Ами, камуфлаж, човек. Да, той си е така. Е, такъв екип трябва да имаш. Изчезваш. Заставаш за знае да изчезваш. Спрямо от релефа и ти си същия. Така, има, разбира се, повечето играят с такива, защото са по-хубави. Може би за разградимите или неразградимите не знаем за кои са по-хубави. Мисля, че става въпрос за биоразградимите тук. Проблема при тях е, аз бях трябва да казвам, да, че като се задържи повече време в пакета и може... да се разгради. Почва да се разгражда вътре в пакета, съответно. Трябва да си ти пресни всеки път. Ами да, защото нали, ако са някакви стари партии, то реално... Не знам дали може да ти чупи пушката, но примерно ще ти се щупи вътре в цевта, самото топче. Да. Око за око, зъб за зъб. Продавам 4 зимни гуми за сеят сам. Супер. Споко, скоро ще трябва да ходите на истинска война и ще ви мине. Много ви уважавам, но тези игри са забавни в мирни времена. А сега нещата отиват на зле. Еми, Румене, не знам доколко е вярно това. В смисъл... Той компютърни игри има, които са с битки. Човек пък, в крайна сметка, ако така му се забавлява, нали са в мирни или немирни времена, се тая. То бая от спортовете са, в крайна сметка, пак на същия принцип, с подготовка към войни, още от там гръцките, гюлехвъргачи, всички те пичове са участвали след това в войните. Нищо, че са играли разни спортове в Древна Гърция.
Според мен и те английските спортове също. Там, как се казваше това? От коня, където удръш топче. Аха. Стига, бе. Изкочи ми. Да, ясно. Но тя пак и военна игра. Така че мъжете обичат да си воюват и в мирно, и в немирно време. Така че, особено малко. Стреля си в главата, чупи зъби на другите, трябва да му забранят да играе. Ма наистина, Стефи, аз така мисля. Къде заравят труповете, като стане съкътлък в терена? Като убиете някой на терен, къде заравяте трупа му? Ми, ако ти кажеш, трябва да... Да, то пък много кофти. Добре, не ми казва. Да. По-добре да не знам. Така, задължително, освен очила и мрежа за лицето, че зъбите са скъпи за управяне. Точно така. Така, щом военните ги водят да играят Airsoft, вие се замислете. Ами да, нормално е, то си е... Всичко си е доста като на война. Airsoft, той, ако не ме лъжа памета, точно това му е измислен от войни. В Япония, 70-те години... Учение. Той, да, войните да влязат в такава симулация. Нали? Еми да. Тежките оператори не слагат маска за лице. Има доста военни филми, които се снимат с Airsoft реплики. Това е така, да. И доста хитро е това. Тази идея подкрепям кито, ютубърски и стримърски Battle Royale на живо. Правим ли го? Пепи ще помислим. Няма ли да се пускаш за ларпа? Ларп. Бая футеж ще има ело за YouTube. Благодаря, ама не съм сигурен на този ивент, кога е, каква е моя идеята. Малко повече подробности за ларп, Антон, ако Стайков, ако дадеш. То зад кадър е само селянина. Така, това си между Никола и Далчо. Цес една карта да го пробваме гост. Ще помислим. Кито, ако участва в Airsoft event, ще е First Blood. Може би. Не, имаш ли... не ако застреляш някой от нашите. Да. Ами да, аз мога да застрелям някой от нашия отбор и така ще съм Second Blood. Имаш ли TikTok, Стеф? Имам TikTok, той пак е Step Baby Airsoft. Там качвам такива по-готини моменти, където са някакви пикове в дългите ми клипове. Понякога и някакви фелчета, нали, нормално, някакви базици. И следващия коментар е точно... Ама искам малко да... защото съм твърде много коментарите и не мога да смогна. Mm-hmm. А пък ми се ще и да пуснем това клипче, наистина. Охо, Данче, много грижовен. Поздрави от Delta Six Rus, от Мартин Костадинов. Благодаря. Кито, ако участва на Airsoft турнир, ще е готвач на планетата. Би било яко някой милионер да построи копия на Dust 2, да могат Airsoft-арите да си цъкат. 5 на 5. А, че е хубаво това. Значи само ни трябва милионер да бъде. Да, само милионер. И не всичко друго го има. Всичко друго, окей. Dust 2 или Mirage или изобщо карти от CS да почне да сваля на реал. Леле, че е хубаво това. Наистина ни трябва милионер. С какви камери снимаш? С коя програма си правиш видеята? Ами, тази, аз реално по принцип съм с три камери. Една на главата, която е GoPro 8. И тя си снима това, което виждам аз. Да, имам една камера на пушката, която оголем, нали, зумва. Един вид, за да може да се вижда... Гледа напред, да. Оголемява кадъра с идеята да се вижда по-близко целта, по която стрелям. Защото ако реално използвам кадъра от този кога, който ми е на главата, на над 10 метра вече нищо не се вижда. Да. Там е Runcam 2.4K, а пък ползвах преди една китайка за селфи камера. Реално пак е монтирана пушката, но тя вече снима към мен, да, нали, да показвам на хората как си хапя в усните. Ма, влезте в канала и разгледайте. Габриела, с коя програма си правиш видеята? Adobe Premiere е програмата, с която ги обработвам. От Airsoft Пловдив чакаме всички градове едно в едно. Ето, почна се! Айде. С какви колко камери снимаш? Стана току-що отговора си чу. Три камери, една общ план от каската, да, от главата, от челник, една към него от оръжието и една от оръжието нататък, за да виждат ме противник. Така. Колко струва да започнеш да играеш Airsoft? Значи, ако, не си ако нищо не си купуваш, а само отидеш на терен и ползваш на терен
екипировка и си я наемеш, 35 лева. 30-35 лева. Между 30-35 лева. Това е за самото начало. Ако почнеш да си купуваш вече оръжие и такива неща, 500 нагоре. Нали така? Точно така. Нали като за... предполагам, че има реплики, които са над много, много пари. Има реплики за някакви. Но това вече за супер маняци и хора с пари. Колкото така, Кито, има ли някой да играе Raid Shadows Legends? Не. Поздрави, Станислав Иванов. Къде криеш пошките у вас? А защо той ги замаскира пушките като дума? Димите? Мисля, че си е базик просто, не е умишлено. Да, нали, така го нарича, да, не знам защо. Не е нали, нещо умишлено, просто да. Най-вероятно си е някакво базиче. Супер. Те къде ги криеш? Крия ги под дивана. Трябва да съм искал. Значи, Димитър, ако искаш да ги откраднеш, знаеш къде се намират. Но трябва да минеш през жена ми. О, това е, че е проблем. Ти пожелавам успех. Кито, докъде стигна с Clash Royale? До никъде. За колко от... Пошките. А тук е пошлите, даже има вече лъв се появи. Ти знае приятелката ти. Аз нямам тестичките, са ми на приятели, само аз ги ползвам. Аз лично той няма лични, никога не е дал пари за такова. Точно така. Колко пошки... Ама всеки пише това! Си сменил през кариерата пак, си. Същото аз нямам... Той няма лични. Аз нямам такива, ползвам... Приятелката му гледа, стига с тези въпроси. Спрете се малко. Ама в американските затвори ползват маркери, не реплики. Чакай сега, Стефи, какво иска да кажеш? Маркерите бяха за пейнтбол. Но... Това си е тяхна работа, Стефи. Не знам точно какво ни казваш това, но си е тяхна работа. Има ли хомоеротика в гората на терен? Тявам се да няма. Ако ти свършат топчетата на Airsoft-а, можеш ли да извадиш, да ги биеш на щик? Ема не имаш нож, бе, Данил, и да им удреш приклад. Е, да им удреш приклада, много готино. Така, а в пейнтбол топчетата са от желатин и са безвредни. Грета ще ви се сърди. Айде сега, почна си. Безвредни са топчетата, като не те нацелят. Каква екипировка би препоръчал за начинаещ, освен очила и реплика? Ми начинаеш бих препоръчил очила и реплика. Маска. Е, добре, маска е готино да, според мен, окей. Да си палиш устата, но... и според мен трябва да си палиш тъшаците, това също е много важно. Ами ако си с по-широки дрехи няма да има... Абе, по-хубаво да си имаш нещо там. Си решил. Александър, служи си нещо там. Да. Тъпо е да те нацъфнат в тъшаците, според мен. С снайпер. С снайпер, с по-дебело топче. Да си се разкрачил е така и да те целят в тъшаците е много гадно. Така че според мен те трябва да се пазят също. Така, най-хубаво да си вземете каска, хубави планински обувки да. И манерка с вода. Е така. Водичка си носиш. Водичка задължително. Всеки път доста движението, доста сме доста се дехидратирана, хубаво е да стоим хидратирани. Доста е хубаво да стоим хидратирани. Airsoft е идеален начин да разбереш къде са ти границите физически, mm-hmm. психически и т.н. Да, и според мен. Защото е близко до войната, като усещане. Да, аз ще газа пак за малко от кадър. Няма никакъв проблем. Вижда се ви така камуфлажа. Да. Поло. Само това кажи какво е. Поло се казва. А, Поло се казва играта. Вярно, да. Точно така. Поло се казва играта. Номер едно. Травма в Airsoft е навехнати глезени. А стъпи това е заради, заради лоши обувки. Пичове, хубави обувки е важно, да. Кубинки. Кубинки, да, не можеш да им туршиш главите. Като ти свържат патроните. И няма. Приклад и кубинки, да. Това е. Класически срещи от трети вид. Сега ще питаме Стечо дали си е прецаквал краката. Но да, хубави обувки според мен също е задължително. Включих се точно на историята за счупения зъб и другите травми на щом и това не ме отказа. Съм сигурен, че ще отиде някой път. Ами те си, разбира се.
Като имаш добра обувка, обувките са важни, нали? Защото обувките са важни, Димитър да. Пише, че номер едно травма в Airsoft е навекнати глезени. Да. Това е много хубав коментар, защото бях забрал да го спомента. Много важна за мен част от екипировката е обувката. Да ти пази глезена. Да. Защото... Тоест, висока обувка. Да, да ти пази глезена с идеята, защото минаваме през много пресечен терен. Не е... Тичаш... Като те фана адреналина, не си гледаш краката, падаш и въпрос е, нали, да не прецакаш глезена. Защото... На коленки такива... На коленки също има. Деси, слушай сега. Защото Деси кай включи се точно на историята за счупения зъб и другите травми, но щом и това на мен отказа, съм сигурен, че ще отида някакъв път. Значи, част от екипировката... При теб няма нужда да си пазиш тъшаците, което е готино, но зъбите се пазят с маска. Зъбите се пазят. Най-задължителното е очилата. Очилата е номер едно. Не се свалят до края. Без значение ти дали си вече ти си играе, ти си играе. Без значение... Той си ги маха след като се качи в колата. Той е свършила играта, прибира се в колата, преоблякал се. Не и чак тогава си маха. Може да се оцели сам. Как така че очила се носят нон-стоп. След това обаче, вече по усмотрение за мъжете, според мен задължително трябва начитава да има нещо, но за зъбите готино да си имаш маска. Точно така. Според мен е много готино да имаш хубави обувки, високи, за да не си кълчиш глезените. Mm-hmm. На коленки и на лакътници евентуално, за падания на земята да не се пазиш много-много. Така че, Деси, действай си. Така, ще си втория, ще си втория Сили Гини. Това какво е? Сили Гили е Ютуб. За Airsoft. Да. Който да. Прави доста готин контент, аз доста му се кефа на нещата. Въпросите на стрима след малко, нека да поизчерпаме тукашните. Сталкер Ларпа на годината, мисля, че беше 4-5 ноември, 2 дни от 7 пм до 7 ам. Да, да, да. Аз не съм много запознат с този ивент. Това, което знам е, че е доста, доста силен. Има някакви през нощта, нали, някакви там зомбита те нападат, някакви неща, нали, някакви хора облекли са като зомбита и те атакуват някакви такива неща, знам, но без да влизам детали, защото и аз не ги знам. Ими мога да отидеш да снимаш. През нощта, да. А ти нощни снимки имаш ли? Не. Трудна работа. Нямам апаратура, има такива камери, нали, които да. Снимат през най-движен някакви лещи там, но аз нямам такова. Той може само денем да снимам. Но бих отишъл, нали, то не е задължително. Аз въпреки всичко си правя кефа, нали, сега ако изляза снимки, ако изляза някакви кадри, правя клип, ако не изляза кадри, ми здраве. Танчо, какво ви донесе? Да идвам с пица и да зареждаме CS. Пефи, моля те. Айде да отговаря на въпросите, да стане ясно, че не е от нашите, напротив, от нашите. Сигурно прави. Няма да... Не. Сега няма да се обиждаме така, какво е това търпост. От нашите. DMS Dust 2. Ах, че хубаво, наистина. Скоро Dust 2 в СТЗ ще има. Стара Загора. Така ли? Ими не знам. Що ме не питаш? О, това е много готино. Понеже след Втората световна на японците им е забранено да имат реална армия, само Defense Force. Аха. Та Airsoft-а тръгва 70-те години от Япония. Какво е общото между Кито и Стеф? Единият учи реплики, другия стреля с реплики. Това е. Аз не ги уча обаче. Той най-вероятно не стреля и заобщо мамата си трайка. Едно време фуники пред блока, плюнчиш, навиваш, крадеш части от полилея на баба за тръбички, антените бяха много готини, Димитър, за тази цел. Дългите тръби от антените бяха съвършени за фуники. Но сега, Airsoft-а си е газарик. Би ли играл някога Escape from Tarkov, най-реалната... Златан, доколкото знам, ти трябва поне 50 часа, за да си влезеш малко в час. Даже съм малко, за да влезеш малко в час в тази игра. Съмнявам се, че бих е почнал. Аз много искам първо да науча Dota и CS. Като хората. И тогава ще помислим за нещо такова. Кито, това съм го мислил за реален Dust 2, да речем, ама ето в Стара Загора, ако правят, ще е велико, да речем имаш като дебитна карта и всеки рунд се превеждат пари. И при респаун купуваш с картата от заключени съндъци, примерно реплики. Ама много сложно, но не е невъзможно.
Сигурно с някъде го има, аз съм убеден. И аз съм сигурен, не може някой CSG-а, който е любител на Airsoft, да не каже пичове, не може да няма Inferno в C, да не направим Inferno. Итали, кофаре, бате кеф, а това е величествено. По-добре се занимавайте с истински неща, кандидатствайте за работа в Wagner или Blackwater. Добре, Джамбо, това е пернишки съвет. Кито, дай да направим три лобита, че вторника беше слабо. Стига 100 CS! Колко е часа? Ще изгоним момичета. Веднъж да има момичета в стрима. Да ни е приятно. Които се запалиха да играят. Даже които се запалиха да играят Airsoft. И дори се престрашиха да пишат. Да. И ти искаш CS, за да ги изгоним. Здравейте. Ако може да разкаже една смешна случка на Airsoft с моите приятели. Тихомир. Стоимиров. Играем и дебнем... Ага, той разказва история. Играем и дебнем противникови отбор и се спотаваме в красите. В един момент идва един приятел от нашия отбор. И тичайки, видя човек, започна и стреля на ръж. След дълга стрелба свършиха патроните и се чува. Ао, приятел, аз съм от твой отбор. Моят приятел казва, аз откъде да знам? Радвай се, че ми свършиха патроните. Добре, чакай сега. Как се разпознавате? С лентички. С ленти. Те са нямали. И очевидно. Да, или не са гледали. Има го елемента, нали, че ако примерно има на дясната ръка лента... И той е всляво, голяма към тебе, нали, мога да не те види. Има и тази лойка, нали, че по принцип едната се сваля на лявото рамо, друга сваля на дясната рамо. А може да се сложиш на двете рамо на лента? По принцип може, но като цяло идеята за едната, един отбор да ги носи на едната ръка, а другият отбор на другата игра е за хората, нали, които са blind colored. Ако ти си дултонист. Няма да е честно. Да. Добре, аз имам решение на този въпрос. Цялото е сок. Не. Едните са с ленти. Не, задължително едните на лявата, едните на другата, но всеки може да сложи и на главата лента и тя да е с цвета на отбора. Прецакваш дълтонистите, т.е. те пак не могат, те знаят поне, те ще се ориентират по коя ръка няма, коя има. А те, които... Ама това на главата за какъв е смисъл? Да, какъв е смисъл? Защо? Защото на главата ще се вижда от всички страни. Да, ама ти искаш всички да те виждат. Т.е. има тактики къде да се криеш от кой отбор. Да, на главата ти си в тървата се виждаш. Има, добре, ти ако видиш, че нямаш на лявата ръка или на дясната, ами, пак е така. Ако червените свалят на лявата ръка, сините свалят на дясната ръка. Да. И аз те гледам в момента... Пак виждаш колко е. Така и на дясната ти ръка не виждам лента, съответно трябва да предполагам, че си червен, защото червените са на лявата. Добре. Ако така... Има идиоти, които като свършат топчетата и почват да мятат камъри. Сериозно? Аз не знам за такива. Здрасти, имам питанка с тия пушки. Могат ли да се изгасят кружки? Ами, предполагам, да. Перманентно... Е, щом... Да. Мога да счупят зъб. Щом мога да счупят зъб, значи кружки. Да, по-силна реплика би трябвало да струши кружка. Това са си лични проблеми, аз никога не съм се притеснявал за ташаци. Моника, браво! Дай, щом жените нямат ташаци, мъжете да остават бездетни. Така. Просто мол, братчет. Какво е пръста мол? Нямам пръста. Viper 6, електролити. Той ще разказва. Какво е това с електролити? Отидахме на една по-така дълга мисия с... пешката и по едно време го гледам, а той няма цвят на лицето. Мисъл. Блед. И викаме, какво става, брат, добре си, той вика, човек гасна. Мисъл, буквално го виждам, каже как. Но ние на слънце цял ден, нали, тичаме, дехидратираме се. И си викам, па, не, тук не се ли гадим? Не, готино. Не виждам го, че не си едно много гадно. Тогава говорихме, отидох директно при Митко, който всъщност е организатора на Airsoft Sofia Field, той ни беше там командир. Но викам, Мит, работа много зле, но ни пешката го губиме, смисъл, ще те заспи след малко. Та изкарах от някъде ни електролити, глътна ги, за половин час беше готов. Продължихме. Ама прегрял? Прегрял, да, прегрял. Той ще каже, ама ми се стори, че е прегрял, преуморен, дехидратиран. Ето затова носим водичка, защото не е играчка, обаче тялото ти по едно време казва, не ми, да, аз съм до тук. До тук съм.
За начинащите full face протекция, обувки да си пазят глезените и да си обаждат хитовете. Всичко друго е глезотия и разхищение. Стефан, а какво е да си обаждат хитовете? Като ти оцеля да кажеш, че се оцеля. Аха, да. Нали, да бъдеш честен със себе си и с другите. Защото аз съм гледал клипове, където един го стрелят с 30 куршума в тъщата и той не се пръзна. Не става. Стефан е топ командор, раздава правосъдие на филда. Радослав. Има ли военни или полицаи на игрите? Реални войни, реални полицаи. Да. Ами, аз знам за действащ военен, който често идва на, нали, на, на събитията, като той дори си носи, слага си такива истински плочи. Ох, че е готино. А той сигурно го издигате в командир него. Ами това е вече в зависимост от сценария. Но като цяло да, смисъл доста... Защото един военен би трябвало да знае доста стратегии. Да, но имах предвид, че нали, Airsoft-а, ако си добър в Airsoft-а, това не те прави... Войник. Същото важи в обратен ред. Нали? Ти горе-долу имаш някаква представа за какво става. Просто да. Обаче двете, колкото и да изглеждат еднакви, всъщност са... Има все пак някакви стратегии, военни чисто, може да се приложат. Чисто като стратегия, разбира се, да. Чисто като стратегия, нали... Там се доближават повече, но чисто като самия екшен, който се случва, сигурно, нали, да. Хубаво е хората да знаят, нали, че ако си добър в Airsoft, не те прави топ годен за, войни, за да. Война. И както обратно, нали, ако си стрелял с бойно оръжие и знаеш където отива патрони и така нататък, нали, проектива, бойния проектив и това топче летат по много по-различен начин. Нали, двете са доста различни неща. Нормално. Но, аз си спомням, просто не се защитам. Кой... Но някой разказваше как в CS имало стратегии с реални военни, които реално да къде хвърляш димка, къде хвърляш граната, молотовка, което е готино. Има логика в това. Чисто от към стратегии няма как те да не знаят по-добре от тебе. Особено като са участвали в бойни действия, пък и да не са. Така, много си се хидратирал, Стеф, кито да не си с катетър. Да, не знам какво ми как става тази вечера, направо. Ами не знам и аз. На какво разстояние с максимално стреля снайпера? Е, това е различно. От реплика. Има такъв лав, нали, при нас имаме метри и неделни метри, като нали, репликата ми стреля на 200 метра, ама нали, неделни ли? Да, съответно, прямо стреля на 50, да, реални. Една хубава... Един хубав ферсов снайпер, 90 метра би трябвало, нали, да ги докара на хубав изстрел. Стабилно. Да. Но това вече там говорим за сериозна енергия, където, нали, ако оцелиш някой отблизо, наистина... Е проблем. Ще го забули, наистина ще му стане гадо и затова за новите играчи, моля ви, нали... С по-семпли оръжия започвайте. Не почвайте с някакви много такива големи извратени. Накрая като свърши топчетата, някой се провиква... Грабвайте телата, абсолютно. Да не си гледаш краката, понякога е по-опасно от самите реплики. Съгласен съм, да. Най-често срещаната травма, с извинение, е в Airsoft-а е БВП. Бой в... Не знам. Само това се сеща. Да, предполагам, че е нещо такова. Може би, да. Болка по-скоро. Болка. В пишката. Да, и това може. Женския по-скоро. Да, по-скоро женския го свърза. Да, ема защо? Той ще обясни. Тя, доколкото разбрах, приятелката на Стеф също си пази тъшаците. Ей! Как се закача? Дори с добра екипировка, отличен опит. Избавим и турбата се ще... Браво. Знам, като паднеш с пълно оборудване, не е много забавно, беше смешно и болезнено. Колко килограма му е стен, защото една екипировка с раници, глупости? Ами... Потиснуваш вода, храна, най-вероятно. Да, но по принцип на такива частни терени, където игрите са по 3-4 часа, ти самата си раница оставаш в мъртвилото, да. Ти не мъкнеш с тебе. Да. Нали, то мъртвилото ти е на 5 минути, откъдето и да се намираш на терена. Да. И реално тръгваш само с реплика, евентуално някаква жилетка, колан нещо за пистолет, граната там да си сложиш. Но пък вече от реплика до реплика, нали, репликата ти може да бъде 2 кг, може да бъде и 9 кг. Зависимо да, какво оръжие си играеш. Избрал. За зъбите има жмуди. Стер да разказва. Какво е жмуди?
Това е Румен Ковачев. Румен Ковачев. Жмуди е едно момче, той даже засяко няколко негови коментара, които също са Кайрсофт, е за Болека. А, така. Да, човек има, си, има си човек си развива бизнес тишата, нали така. А, да така, той си стопанисва няколко полета. Създава клиенти. Да, си създава клиенти. Той, според мен, твърди, че не е хубаво да имаш маска, да, защото те задушават. Задушават е не хубаво за... Да, много е гадно. Не, не дишаш, ти ти очилата не виждаш добре, съвсем нормално е това. И да, жмуди, това му е теорията. Плътен шал около лицето също върши работа, супер ме кефи, вместо маска, туристическа обувка над влезена е най-важното и очилата. Тръпката уникална, ева, че имаш такъв гост, малко скъпичко, но страхотно хоби е това. Ами скъпичко, трябва, да, трябва да инвестираш някакви пари, но като цяло аз не мога да сета за по-ефтини хобита, като се замисля, нали, ако изпо... Какво ще правиш? Риболов, той пак е дълго. Какво ти да се... Да, зависи колко в данното, навсякъде можеш... Да купуваш по-скъпи неща и така абсолютно. Нататък. Не казвам, че е ефтин, но в никакъв случай не мога да кажа, че, че е най-скъпи или пък е по-скъп от, по-скъп от средното. Абсолютно. Даже може да се... Ако ти си плащаш всичко на терен, т.е. не си купуваш своя техника, абе 35 лева за 3 часа, да, си е средно. Абе, нормален спорт. Да. Плуването сега не знам колко е един басейн. Да си вземеш там билетче. Няма представа. Зависи къде, но под 10-12 лева. 10-12 ще е сложно. Така че си е нормално, супер нормално. То за един час, къде съм 3 часа. 3 часа си става 3 лева. Сигурно, да. 3 часа да плуваш, трябва да си доста сериозен пловец. Ами май да си пусна визитка, защото тук има толкова зъбни травми. Айде да си слава се обади, защото и той е заболекар. Срещал ли е военни по терените, той каза вече, как се запозна с хобито и какво в него те запали? Ами всъщност в Airsoft го почнах с колеги, решихме да го пробваме, а пък аз знаех, че има нещо като пейнтбол, ма не баш, нещо подобно. И много сериозно тогава играх Escape from Tarkov, та игра, която някой беше писал. Да. И нали знам, че... Едното ти е доста така хардкор и аз нали, викам, ай ще го пробвам това нещо. И в момента, в който хванях репликата и там направих първата игра, му убих от бой. Смисъл, съсипаха ме. Обаче бях такъв, това просто е моето нещо. И направих 2-3 игри и почна да рова в нета да чета какво е хубаво, какво не е хубаво. Питам хора, кажи какво да си взема, това, yeah. Как е. И така започна всичко при мен. Кога? Малко преди COVID. А това е преди около 3-4 години. Две. България почна 2020 началото. Имаш ли OnlyFans? Благо пиде, това той се интересува. Това ми е другия канал, да. Ларпа е неразделна част от всички големи Airsoft ивенти. Това са хора, които изпълняват определена роля в събитието, например, целени зомбита, дракони, нинджи и т.н. Дракони е интересно. Да. А има ли випове, които трябва да ги да бъдат защитени? Както на CS, там има вип карти от CS 1.6, където ти трябва да пазиш някой човек, той не стреля, той е просто, да кажем, някаква важна фигура, която трябва да бъде защитена, да не му убият. Има такива сценарии. Разбира се, има сценарии дори в които ти трябва да го закараш от точка А от точка Б. Точно, да, човек, да. И да оцелее. Той трябва да устиска. Той трябва да стига до точка. В CS имаше VIP. Това вече пак е зависимост от сценария. Можеш да направиш каквото прецениш. Смисъл, ако каквото си помислиш, най-вероятно го има. Най-вероятно вече някой се е сетил и го е направил. Нали? Дава ти много голяма свобода. Супер, супер. Това нещо. Стеф, Кино, Стеф, може би Кито, поздрави от Watch Party-то на Филда. Мартин Вълчев, мерси за подкрепа. За сабскрайбъри на Кито 50% отстъпка. Не разбрах от... А това е ако имат проблем с зъбите. Не разбрах от колко време играе, коя година е започнал, току-що стана ясно. 9 години май каза, не е вярно това. 2. Мария Кито на Тарков пълна смърт. Итерито. Или Итери 2. Което и да е. Само да направят нещо. Има симове в Airsoft, където започваш с голи ръце и намираш оръжие
някъде по терена. Да, има и такива сценарии. А това е много готино. Кито е за при нас, пише Владимир Димитров. Те момичета там вече не идват в стрима. Това е. Аз имам жена. За какво са ми момичета? CS ми се играе. Добре. Никола, хубаво. Разбрах. Стефан да каже, като дойдат момичетата по клинчета. Ами ние си имаме такава практика. Нали, едно такова написано правило, като видиш момиче по клинче на терена, да, от другия отбор и го целиш по клинчето. Нещата от живота. Да. Брей! Много да не му се карат после вкъщи. Ами... Това е агресия. Не, това казвам, допуск... не казвам, че аз го правя, казвам, че така се говори. Да, да, така си чувал. Така съм чувал, да. 99% от ерсофтерите не са годни за структурите, дето изброихте. Не им давайте надежда на хората. Не им. Така че няма нищо общо едното с другото. Шатов е уважаван в Airsoft общността, защото е изключителен спортсмен по време на игра. Това хоби възпитава именно това, дано младите играчи се повлияват повече. Дано. Благодаря. Ами да, точно това, което бях казал, нали, че реално хоби Airsoft е преди всичко игра. И в играта главната ни цел е да се забавлява. Да. Ако дойш с идеята аз да днес да ще спечеля на всяка цена, човек няма да стане окей. Okay. Да. Ако влезеш с идеята, нали, днеска ще си изкарам добре, и когато всички влеземе с идеята днеска ще си изкараме добре, е готино. Да. Случвало ми се, нали, някакъв печага ми казва, човек, уцелихте. Аз съм сигурен, че не съм уцелил. Нали. Имам няколко стотин игри зад гърба си, горе-долу осъзнавам кога съм уцелил. Но казвам, сигурен ли си? Да, окей, ударен. Да. Няма смисъл да споря. Изобщо няма. Топче, пак ще се върна с 5 минути на същата позиция. Не, смисъл се става. Къде си, бе? Айде, бе! Ело, бе! Ти ли му оцени, бе? Ей, момичетата с клинчетата, на коя карта са? Трябва да видим. Лятна карта е това. А, как се казва, тази италианската карта, сега новата? Тоскан. Тоскан. С ресторанчета, готино, такова. Не може ли едната лента да е бяла, другата бяла, на червени ленти, примерно? Аха. Не може. Да не са едноцветни, а да са на ленти. Това е много добра идея. Това е много яка идея, да. Така. Обикновено с белите са медици или вече ранени. Не, но става въпрос, че когато имаш два цвята, нали, в лентата можеш пак да разпределиш отбора. Той няма значение, да, какъв е цвета. Аз прегрях, ама бях с 20 кг чанта с вода и пастърма и хляб и така нататък. Петър пише. Да, това е където с електролитите. Да. Те момичетата с клинчета са толкова добър камуфлаж, че затова никога не са ги виждали. Петка, жив ли си? Да, а ти? Това е някаква реплика. Ама не знам откъде. Аха, че е странно като отговор на въпрос, жив ли си. Да, пък да, и ти. Сферичното топче лети с парабола за разлика от истински куршум. Airsoft развива. Развива пространственото мислене и драйв файра. Какво означава това драйв файр? Суха стрелба. Суха стрелба имит. А какво означава суха стрелба? Не знам. Драйв файр. И драйв файр помага изключително много дори при стрелба с реални оръжия. Да не говорим за презареждане и т.н. Масъл мемори. Има го това нещо, но все пак, нали, аз примерно, нали, не мога в момента да имам самочувствието, че мога с бойно оръжие да правя някакви магии, никакъв случай, и не трябва да го имам. Нали, пак казвам, не е окей да се бъркат двете неща. Ако се занимаваш с Airsoft, се занимаваш с Airsoft. Нали, бойното си е бойно. Също е обратното. Нали, един вид уважение към двете неща. Аз поне така го разбирам. Веслав е написал боки в пениса преди 10 минути, не знам защо. При Airsoft-а можеш да се скриеш зад кашон, при бойното оръжие стена може да не те спаси. Mm-hmm. А Емерик, ако дойде на Airsoft, трябва ли да си пази тъшаците?
Не знам. Има ли, няма ли. Срещу Емил се играе с Риоган. Кой е Емил? Има ли камикадзета в Airsoft? Предполагам, че да. Ами да, имахме даже един сценарий, беше за миналия Хелуин на Airsoft Sofia Field, където едното момче имаше такава специална роля. Беше облякал като някакъв човек с наклонности за самоубиване, нали, да не ти прецакам нещо стрима. Да го... Не би трябвало. Добре, да, за това. Самоубиец. Ами да, в смисъл с бомбите. А, да, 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 терорист. Да, терорист. И там казва вълшебните думи за техния бог и тръгва и влиза в сградата и... Стига, и всичко в сградата, нали, по сценарий пада. Стига да стигне. Стига да стигне. Това е идеята на другия отбор, пък да го застрелят преди да в този случай е било това, да. Този случай е било стига, това. Стига, 15 години съм си мерил екипировката без раниците. Да. Можеш да си направиш доста доволна тренировка в Airsoft. Да, от маската може да се хване бактериална плевмония, питайте Мангъров. Това е. Ева Астеф, машина за убиване. Мерси, Пешо. В OnlyFans пуска клипчета как си лъска пушката. Ле, майко. А ви, Кито, не съм те питал тази вечер какво стана с CS. Така ли? Ще видим сега. Те затова мацките свалят клинчето, за да ги целят другаде. Ева, поздрави на Стеф. Това е един от хората, заради които почнах това хоби. Само напред и нагоре. Петър. Благодаря, брат. Цеков. Джихадисти има ли? Има. Смърлято, ако играе Airsoft, ще е супер смешно. Кито може да каже, даже да го изиграе. Така, като не ги пускат да играят сигурно. Как лекуват читерите? Как лекувате читерите? Ами... Реално тази тема не ми се искаше да повдига много, обаче за съжаление, нали, тя си е част от... Важна тема. Част на щата, нали. Първо, ако си човека е дошил и е решил да не си признава. Първо, аз как ги лекувам, стрелям го по лицето. Но го стрелям вече с идеята да го боли. Нали? Ага. След това отивам при съдия, казвам му, ей, той е облечен по този начин, сега е такава реплика, не си признава. Не, аз не влизам в контакт с него, не му казвам, ай, нали, паркирай се. Нали, това не е окей в Airsoft. Защото може, разбира се, и аз съм се объркал. Нали. Допуска се и това. Ние имаме, нали, ти си зад репликата и ти си в твоето мислене, ти си сигурен, че го отсъваш, но реалността може да е съвсем различна. Може да се отдам. Може да се отиш абсолютно всяка тия точка. Отиваш при Game Master, при съдия и му казваш, този човек не си признава. Ако, нали, той човека почва да се следи, ако човека наистина не си признава, бил изгонен. И не ни е голямо обществото, ще отидеш на 2-3 терена, хората ще научат. Обзето се познават хората. Да, ако си решил да не си признаваш, няма да стискаш много в хобито. И то ти смръдното разбрали кое? Да ме би или... А, за него ли става дума? Еми, според мен да. Аз смръднил. Ама наистина? Наистина ще е супер смешно. Абсолютно това ще е много готино. Топич да играе... Airsoft. Ще ме стреляли! Смръдльо! А, това ще е верично. Макар така, Airsoftерите сме топ оператори всички. Ма как така? Така, артилерия има ли? Ех, че хубаво това. Артилерия някъде има ли? Само съм гледал клипчета как зареждат там някакви туби и пускат някакви снаряди. Има някакви... Ма какво снаряди с топчета? Нямам представа как работи. То това нещо за мен е тежи, нали? С много голям шанс да нараниш някой, защото това лети нагоре, пада. Според мен разпръсва топчета и ако те оцели... Възможно. Не съм се запознал в детайли, но съм виждал клипчета как, нали, някакви хора пускат наистина някакви артилерийски такива залпове за... Стига, в Airsoft. Това на уманяшко. Коментарите свършваш, трябва да се мъчите вместо да се организираме. Чакай, бе! Играл ли си с клинча някога? Не. По врата се цели за наказание. Има ги много такива читери, потомци на клана Маклауд. Точно така, вербалното маркиране тотално е забранено, но като го хванеш на 2K60 FPS, frames per second. Frames per second, показваш клипа и всичко е топ. Имаш ли любима реплика от игра или филм, която мечтаеш да притежаваш?
Това е много добър въпрос. Много готин въпрос. Не съм се замислил изобщо никога. Ама... Сакът... Аз веднага се сети. Аз веднага ми излиза в главата терминатора Sony Minigun, където го върти. Нали... Аз там пък не мога да сети къде го имаше това, но го имаше в Хищника. Да. Много ме кефи това оръжие. Минигъна само го е фанал. Да. Това стопчета да го напълниш, да имаш огромни ленти стопчета, е величествено. Това ми е първото, което ми хрумва. Това оръжие винаги много ме кефа. Където върти, да. И почва да сте. Невеличествено. Ето това трябва да си играем с истински пушки, помпи, да е ясно кой е оценен и кой не. Правилно. Много бързо ще приключат търсофтерите в България. Така. Стреляш докато не си признае. Да, има реплики на гранатомети. Ето. Катюши има за Airsoft. Това ще е величество. Бати кефа, това колко зловещо би било. Китове, само жени на легло се чакат. Добре. А с друго странно облекло играл ли си? Да, играл съм на миналия Хелоуин. Бях с рокля. И перука, руса. И... Виждаш булката с два пистолета, просто ходи. Стреля. Така... Сега го питат точно това. Добре, по клинче не си бил, но с рокля играл. Не си играл, е. Фанаха. Репликата е на Терминатор, I will be back. Това е. На Терминатора Гатлинга го има за Airsoft. Има го, да. Стига, бе. Да, бе, има го. И реално, мисля, че го гледах в някакво клипче, което беше монтирана на някаква джипка отгоре. И той си се върти, джипката си обикаля по терена и той си им сипа там 6 кила топчета в минута. Да. А това е велико. Реално е супер якото хоби, има, дава ти много голям шанс, нали, много голям избор за всякакви различни неща да изпиташ. Руски танки, да. Паковка, Дюрекс, мен не ме е кефи тоя вид. Аз съм проруски настроен. С биоразградими напалм. Пробвали ли сте? Това е величество. Е, това е велико. Да те залеят с биоразградим напалм е съвършено. В Airsoft-а безсмъртните ги оправяме с ласка, любов и с маска. Отборът Airsoft-ра към бойно поле те призовава пак да дойдеш с рокля. Ще дойде и ще си носи и гранатата този път. Пичове. Пичове, минахме всички коментари. Много съм доволен. Пробвал ли си Airsoft Look? Airsoft Look не съм. Видях някакво клипче, че има го това нещо. Какво е това? Ми лък. Буквално и на... Състрели? Състрели, обаче отпред имаш топче. Не знам точно, мисля, че стрелата си остава, пък самото топче излита. Мисля, че беше нещо такова, сега може да лъжа, но... Нали, аз съм отишъл там да съм някакъв супер напреднал войник, нали не да съм... Еми да, ама ето имаше един... А, да. Има лък. Стрелата остава в лъка, но топчето излиза. Да, аз си мисля, че баскаше на този принцип. Warp се казва. Аха. Ясно. Има една с лък, засичал съм я из видеа. Ама Airsoft лък това. Airsoft лък. Явно, да. Явно Airsoft лък. Не, но имаше някакъв англичанин в втората страна, който стреляше с лък, доколкото си спомням. Просто си обича това оръжие. В газа боли ли, пита Благо? Благо, точно те ще я те питам това нещо, човек. Така, нека Стефан каже как ги пуках от крастите на Ghost Arena-та. Сашо Пеев. Да, наскоро отвори един нов терен. Ghost Arena. Ебала на гената за това, което го прави. Направихме си една игра, не бяхме много хора. И Сашо Пеев беше легнал в един храст, но буквално се беше излегнал ето така. И само си стрелял си и показа си някой, той го стреля. Нали, без никакво напрежение. Беше голям купон тази игра, всички си изкарахме много яко. Така, окопи копаете ли? Те са изкопани сигурно. Дали окопи копаете? Окопи не копая. Не. Поне аз не съм копал. Може някой да копава, но аз толкова реализъм ще ми дойде много по-боже. Меч стопче има ли това ще има? Има губени ножа. Джак Чърчо се казва пичът, да, който с лък стреля. Така е точно. Граната, единствено число, брат носи 4 и мятам като бомбонки. Това е. Десет. Мерси, Никола Анстев. Разкажи, кои са най-запомнящите фрагове, които си взема. Мерси за подкрепата.
Не мога да се сета в момента точно за нещо конкретно, но съм супер много... Врагове, които си взимал. Супер много готини моменти, където нали съм излизал в гръб, примерно на много хора, успявам да ги събера и аз да си свърша обжектива или тя да ги забавя. Случвало ми се, примерно, фракция 50 човека, аз ги държа сам, примерно 5 минути успявам да ги задържа, да не дойдат към моята позиция. Ага. Точно колкото трябва на моята фракция да си свърши работа. Да, да, да. И някакви такива супер, нали, някакви неща, които са ми останали в главата, иначе... Мен са ме пръскали по всякакъв начин, аз съм пръскал хората по всякакъв начин, нали, то като направиш някакъв ембро игри, малко почва да ти се размиват вече нещата. Добре, сега ще играем ли играем или няма да играем? Ми, аз съм на вид да пробва нещо. Какво би играл? Какъв ми избор? CS очевидно. Dota. А, трябва да избирам между CS и Dota, ще избера CS, защото Dota със сигурност... CS има по-малко неща, които могат да ме изненадат. А играли ли ти с CS? Да, бих изигравал CS. Не знам от тебе, ако си играли. Да, играли ли ти с CS? Ще се скипа да играете нещо друго, ама каквото кажеш? Ако искаш, може това Way Out. Това е за едни пичове, които излизат от затвора, които го почнахме с Данчо. Или с сина ми ги почнах. С мен. И не я довършихме. Каквото кажете. Аз бих разпуснал с някаква игличка. Другия вариант е бомба може да обезвежда. Може да обезвежда. Аз бомбата бомба. Видях, обаче мисля, че ще ми отнеме малко време да ги хвана нещата. Ми ти си избери. Ако изборът е при мен, аз бих предпочел CS, че там се чувствам най-самоуверен. Нали? Добре. Айде едно CS, че ще направим хем, но само едно пичове, едно лоби. Окей ли сме? Totally fine. Дай да видим. Но стрим, питаш се прави ли или не? Може да направим една пауза, мен ще се пуши цигара като луд човек. Без това е Hanging Out, трябва да направим нов по желание на Facebook. Чай сега ви. Трипера, който толкова много искаш, той да осигурява сървър. Аз няма да занимавам. Трипер, че трябват ни сървъри. Пичове, събирам лоби, спираме той в Discord. Едно лоби се играе. Т.е. който влезе, той ще бъде. 7 човек. В момента са 3. Направо ги вкарай, които са дошли. Точно, те, които са дошли, ги вкарвам. Докато станат 7. 3, 6. Още 4 човека трябват и сме готови. Той трипера го няма, толкова сме си играеше, няма глас. Дискорда. Имаше един, дето се беше облякал като средновекова рица с броня, щит, меч, арбалет. базиран на bolt action пушка и гранат. Holy hand граната. Лимита в това хоби е въображението. Да, да, да. Има дни, дето се катерят по изоставени фабрики, комини по 100 метра плюс и скачат от тях с парашут. След приземяването се почва Airsoft. Смятай. Стига, бе, пичове. Това трябва да го видя. Това е много любопитно. Да, Стефан, да Шошо, вече искаш да си ходиш. Казват ми, че трябва да си хода. Добре. Не. Играй, а Way Out. Не, ти игри ми липсват много. Избра си CS. Всички искат CS. Beast Gang. Аха. Gang Beast. Е как 1, 2, 3? Не! Едно лоби правим и точка по въпрос. Ако ви трябва човек, Данчо да ми пише в стрим. Влизай, Марио, влизай, бе. Няма проблем. На Дискорда. 4 и 3, 7. Още 3 човека чакаме, така иначе. Те, които влязат сега, те ще играят. Язе бях терориста на Хелоуин. Голяма забава беше като взрив арабите от други отбор, Александър. Да. Той беше въпросното камикадзе. И той, нали, казваше там тяхно. То стана голям етап, защото тръгва към сградата и крещи Аллах, Акбар, не знам си какво, влиза в сградата на стрелба и го взривяват, нали, застрелват го и той взривява всички. И се оказва, че от други отбор има някакъв арабин. И му казва, човек, това, което правиш, не е готвен. Много ми е обидно, нали? Да, смисъл, да. Много ми е гадно. И такъв посърнал, вика, човек, е това стана, вика ми... И на мен би ми станало гадно, нали, в негово място. Та после почнахме абракадабра или нещо такова, почнахме да викаме. Някаква заместителна дума. Чак само за да помогна на Петър Цеков. Пепи, трябва да влезеш... Чай, че ми е пуснат Discord OBS-а. Трябва да влезеш в Дискорда на Kito Gaming.
за целта, или, или пишеш удивителен Дискорд и той ще ти излезе линка към, към Дискорда, или в описанието на стрима, има ли го в момента? Да. В описанието на стрима Пепи също има... Не, не Пепи, точно така. Пепи има линк. Но той не е ли в нашия сервер? Преди сме играли с него. Петър Цеков. Да... А, Петър Цеков. Ами не, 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 не. Не, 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 Петър Цеков. И с този линк влизаш в, в Дискорда на Kito Gaming. Като влезеш в Дискорда, ето тук има CS, пише. Играй с Kito, правила, не знам какво си CSGO, Resources, играй с Kito CS. Ето тук, като цъкнеш, хоп, влизаш вътре и аз ще те преместя в лобица, в която ще играем. Айде Dust2, Лидия предлага Dust2, ще видим. Може и да направим... Ти предпочиташ ли карта? Сега, да. Стига да я знам. Дайте някоя карта, всеки да я знае. Добре, може да така. Да не тегнем, защото се пада някой... Ти официалните карти, където в принцип си играят 5 в 5 с тях, на всяка от тях съм... Абра е велик. Вместо Абра Кадавра е било преди Абра е велик. Нали? А, Абра е велик. Да. Има ли шанс да се включи аз? Златан, да. Само ето това, което Пепи Уайс направи. Трябва да влезеш в Дискорд. 7, 8, 8 с 9. Направо влез долу да... 9. Един човек ли ни трябва? А ти в Дискорд можеш да си влезеш. Да, си вляза, но... Да, един човек ни трябва, да знаете. Един човек. Който сега влезе, той ще бъде. То човек, ако не знае Dust2, може ли да се нарича геймър? Не. Не. Изобщо. Не може. Цъкни отстрани някъде. Това много ме дразни. Не мога да разбера защо го прави това. Още един човек прави, чакаме за лоби. А, някой излязва обаче от Дискорда току-що. А не, 7, 8, 9, още един. След което ще спрем стрима. Да. Ще направим малка паузичка за поцигарка и... Ще започнем нов стрим. Ето, край. Готово е лобито. А, къде отиде това момче? Ти ли го премести? Не. Някой тук още влезе, забравих ника. Може да се отказал. Да го е достършал. Влезе някой. Motion, one motion. Ти го сменя, ти го местиш. Ама някой излезе пък от лоби едно. Някой излезе тук още от лоби едно. И ми чакай, докато стана 10 и така. Ма не, това три пара излезе. Трипера се върна в CS, явно иска да ти... Добре, готови сме лобитата. Да. Това е. Геогесер, не знам, и рисувана за лека нощ. Лидия, не съм сигурен, че това ще го направим. Защото сега е 10:20, ще си направим една 5-10 минутна почивка. Супер, Златан, стой долу. Тук се събираме, след малко, сега обаче правим паузичка. Отиваме за цигарки, след малко влизаме в лобито и правим играта. До след малко на всички много благодарим за гостуването. Всъщност след мъничко пак ще сме с вас, който иска, нека да заповяда. Ще Фейсбук предполагам, че ще даде напомнянка, че сме тук. Ако сте събскрайбнали, не, ами ако сте лайкнали. Ако следвате страницата. Ако следвате страницата, така че до след малко. Struggle for life, and hustle one day you go bubble low. Don't be everywhere.